Добро утро! Денят започва точно в 6. Отново първи в ефира ви събуждаме с усмивка. Аз, Христина Христова, Юлия Наева, Павлета Терзийска и Иво Бързаков. Всичко за предложените нови мерки. Решенията да се ограничи разпространението на COVID-19. Това ще коментираме днес в предаването. Акцент ще поставим върху образованието. А доктор Александър Симичиев ще ни каже онова, което е важно да знаем за вируса сега. Питайте го за всичко, което ви интересува. Очакваме въпросите ви на нашата Facebook страница. Сега обаче, нека да разберем от Юлия и акцентите в новините. Здравейте и от мен. И ние ще обърнем внимание, няма как, на новите ограничителни мерки, които предложи снощи здравният министър професор Костадин Ангелов. Ще обясним подробно какви са те. Това не е пълен локдаун, да уточним, както самия здравен министър се изрази. Иначе данните за разпространението на заразата у нас показват 3146 нови случая. Направените тестове са повече от 7000 за изминалото денонощие. Ще погледнем и отвъд океана, където Доналд Тръмп най-накрая започна процедурата по предаване на властта на новоизбрания стопанин на Белия дом Джо Байден. Ето това е новина вече. Да, наистина, да. Нещо, чакам, което коментирахме отдавна и очаквано в крайна сметка. Ще видим как ще се развие там нещата. Каква във спорта има? И ние ще обърнем внимание на новите мерки. Еми, трябва си. Красен Кралев говори по тази тема в едно обращение в своя Фейсбук, в социалните мрежи. Интересно е неговото мнение, тъй като оставя вратата отворена за българския футбол и българския спорт да се провеждат мероприятия през този период от време, който предложи здравният министър Костадин Ангелов, в крайна сметка да не се провеждат спортни мероприятия в България. Да, това е нещо, което ще засегне при всички положения и първенството. За съжаление обаче ставаме свидетел наистина разпространение на вируса и сред футболисти, и един треньор. Има един много интересен акцент, но ще го коментираме в спорта. Добре, благодаря ти. Павлета, какво ще бъде времето днес? Добро утро и от мен. Днес разкъсана облачност над страната. Малко по-ниски дневни температури спрямо вчерашните. А минималните тази сутрин са между минус 2 и плюс 3 градуса. Но пък акцент във времето през следващите дни до края на седмицата можем да поставим определено на по-слънчевото, а и малко по-топло време в планинските райони и отново мъглите в равнините. Подробностите веднага след новините. Наистина, хладна утрин, благодаря ти. Предупреждаваме ви на онези от вас, които сега им предстои да излизате навън за работа, например. Наистина, подгответе се за малко по-мразовито утро, поне в първите часове на този ден, за да може пък да изчакаме да видим как ще се развият нещата през деня. Габриела Гаврилова, редактор на ефира ни днес. Така започваме. Останете с нас в следващите 3 часа. Ето защо. Денят започва във вторник. Новите мерки срещу разпространението на COVID, за натиска върху здравната система и битката с заразата. Готови ли са учениците, учителите и родителите за онлайн образование? Спорове за споделените пътувания и още какви са исканията на автобусните превозвачи. В COVID-кризата с медицински кадри. На какво ще се обучават в новата специалност лекарски асистент в Русенския университет? Всъщност новината дойде вчера в късния следобед с брифинга, за който вече стана дума, на който здравният министър предложи и новите мерки, свързани с ограничаване на разпространението на COVID-19, с важното уточнение, че тепърва предстои тези мерки да бъдат гласувани на Министерски съвет и да влязат в сила евентуално след петък. Но ето още за тях. България не може да си позволи да губи животи на пациенти и на лекари. С този основен мотив здравният министър Костадин Ангелов предложи влизане на нови и строги ограничителни мерки. Според предложението, те трябва да влязат в сила от този петък. Ангелов иска извънредното положение да бъде удължено до 10 март. Колкото и да е подготвена една система, тя не може да издържи на огромен натиск, категоричен е здравният министър. Няма да издържат лекарите ни и сестрите ни. Но преди да съм министър на здравеопазването, аз съм лекар. За мен най-важното е опазването на живота, на хората. И съм готов да поема всякаква отговорност и риск. Не можем да си позволим да губим живота на млади хора, на възрастни, на лекари, на учители. Здравният министър призова за обединение в името на живота. Ние не налагаме локдаун. Вярваме, че заедно ще го наложим. Така всеки един от вас ще стане и лекар, и медицинска сестра. Така и вие ще станете герои в домовете си.
Защото само живите и здравите хора могат да вдигнат една държава в каквато и криза да се намира. Няколко седмици дисциплина ще са равни на хиляди спасени животи. Поредния призив за повече лична отговорност и дисциплина от здравния министър дойде след среща на премиера с Националния оперативен щаб. С нито една мярка не трябва да прекалиме. С нито една мярка не трябва да тревожиме хората. Защото бездвиждането, стоенето в къщи, чисто на психиката им влияе. От една страна са болниците и медицинския персонал, който изнемогва, а от друга страна 20%, които изобщо не вярват в COVID-19. Аз съм абсолютно съгласен с вас, че здравната ни система се бори героично в момента. Тук действително проблема е с хората с съпътстващи заболявания, по-възрастните хора. Аз го изкарах много тежко. И още не мога да се възстановя. Още си го усещам, че съм тежко засегнат. Огромната част обаче от младите хора не го усещат така. До вчера говореха, че с маските искаме да им затворим устите. Увеличаване на доходите можем да си позволим само при работеща икономика, категоричен е Борисов. Включително и за медицинската система. Защото ние те първа, като дойдат ваксините, не може да дойдат по-бързо. Но там цифрата ще е над 300 милиона. Ситуацията в болниците. От 5 лечебни заведения, които са на подчинение на ВМА, повечето надхвърлят изискването за 20% разкрити легла. Примерите – болницата във Варна с 28% разкрити легла и във ВМА София процентът е същият. От 221 разкрити легла, заети са 218. Изключително голям натиск върху нашите лечебни заведения, както и върху всички останали в сферата на здравеопазването. В Александровска болница заетите легла са 184. Могат да бъдат разкрити още 120, но няма персонал, който да ги обслужва. С тревога мога да кажа, че всички колеги не са си тръгвали от месец от отделенията. Апела е и към всички колеги, които са студенти по медицина, пети курс, стажант лекари, да бъдат така добри, да доброволчески начала да заповядат в отделенията за COVID-19. Броя на заразените активни колеги са над 2000, като 35% от тях са лекари и 32% са медицински сестри. Ако бъдат одобрени от Министерския съвет, мерките влизат в сила от петък. Очаква се тези мерки да дадат резултат най-рано след 8 дни. Такива са данните в науката. В крайна сметка, реално очакваме да има резултат след около 2 седмици, най-рано до 21 дни. Ако има добри резултати, ще се обмисли отхлабване на мерките. Учениците от 5 до 12 клас трябваше да се върнат от вчера в клас и на места това се случи. Епидемията обаче налага и внезапни промени, както разбрахте. Така, например, учениците в Пловдив се върнаха в клас, но както се оказа само за ден, а от днес отново остават в къщи. Според последните предложения на здравния министър от вчера, този петък, всички трябва да минат на дистанционно обучение, ако Министерският съвет одобри това решение. А всъщност темата образование и трябва ли дистанционно да се учи или все пак присъствено за по-малките особено, ще говорим и малко по-късно в предаването с мнението на родители и синдикати. Вижте сега обобщението от вчера. Решението за онлайн обучението е взето заради епидемичната обстановка. Последните 4 дни задържаме между 670 и 675 заболяемост на 100 000. Не всички от щаба са били за дистанционното обучение. Аз гласувах, въздържал се. Приемам мотивите и подкрепям на първо място здравето. Даже, но вече се притеснявам на кое място е образованието. Притесненията на учителите и родителите в Асеновград обаче са други и много от тях поискаха дистанционно обучение за всички ученици. Отправям апел към министъра на образованието незабавно затваряне на училищата. Да не остава отговорността на директорите, които се притесняват. По-големия процент от учителите са в рисковата група. Изоставане с материала може да се навакса и чрез разместване в учебното съдържание, смятат директори. Ние да преструктурираме така учебното съдържание, че дори ако трябва да удължим учебната година с един месец,
и присъственото обучение на децата пак да се случи. Само че сега през тези дни да спасим живота и на деца, и на учители. Въпреки притесненията на всички, от днес учениците в Пазарджишка област се върнаха в класните стаи. В момента е желателно да останат още малко в електронна среда на обучение учениците, за да не се разнасят вирусите по автобуси, с пътуване, защото повечето деца и пътуват от други населени места. Присъствената форма от днес се възстановява и в почти всички училища в Русенска област. Децата от 5 до 7 клас в Руса обаче остават и следващите две седмици вкъщи. Заради заразени преподаватели на онлайн обучение продължават две гимназии и едно начално училище. Русенските училища от тази седмица ще започнат да подготвят графици за така нареченото хибридно редуване на обучение от разстояние в електронна среда и присъствено обучение. В област Благоевград почти навсякъде децата се завръщат в клас. В няколко начални училища обаче заради много заболели учители. Присъствено се обучават само учениците от първи клас. Така е в 8-мо училище, където всички останали ученици остават на дистанционно обучение до 26 ноември. Близо 20% от децата отсъстват. Направихме и бързо социологическо проучване с родителите. Голяма част, по-голямата част от тях бяха съгласни децата да преминат в обучение от разстояние в електронна среда. В част от гимназиите пък е решено в класните стаи да се завърнат 8 и 12 клас, а останалите да учат дистанционно поне още седмица. Ние с колегите решихме, че е важно 8-те класове, понеже изучават в нашето училище разширено изучаване на английски език, и 11-ти и 12-ти клас, за които тяхната учебна практика е с по-голям брой часове, и затова и тях повикахме в училище. С малки изключения на училище тръгват и учениците от Стара Загора, Добрич, Сливен и Ямбол. Вкъщи остават тези от Бургас и Шумен. В София, според решението на столичния щаб, от 6 до 12 клас ще се учи дистанционно, а присъствено от 1 до 5. Изключения правят тези училища, които с молба до просветния министър са поискали да учат онлайн. В сряда ще има заседание на щаба, който ще реши от другия понеделник кои класове първо ще се върнат на училище. И като говорим за ограничаване на разпространението на COVID-19, всъщност една от големите надежди е намирането на ефикасна ваксина за това. Та нова доза оптимизъм като цяло по отношение на ваксините срещу COVID-19. Някои държави не изключат започването на вакцинация до края на тази година. Вижте. Ваксината, разработена от учени от Оксфордския университет и фармацевтичната компания AstraZeneca, има няколко предимства. Съхранява се лесно, може да се достави навсякъде и цената й е достъпна. Нито един от вакцинираните доброволци не е развил тежки симптоми и не се е наложил да постъпи в болница, казват учените. Две групи участват в последните изпитвания. В разстояние на един месец едната приема стандартните две пълни дози, а другата група само половин доза при първия прием и едва след това цяла доза. Резултатите са вълнуващи, докато средната ефективност е 70%, при едната група доброволци, тези, които не получават пълната доза при първия прием, ефективността е 90%. Над 3000 души участват в изпитването, което показва 90% ефективност. Защо по-малкото количество от ваксината дава по-добри резултати? Учените все още не са сигурни. Все още проучваме защо ефективността в този случай е по-голяма. Възможно е по-добре да се имитира среща с вируса, но по безопасен начин, което е идеята на всяка ваксина. Това, което не знаем, е дали разликата се дължи на количеството или на качеството на имунния отговор. При възрастните хора за сега са отчетени по-малко странични ефекти. Ефективността на ваксината е определена, като се вземат предвид дори и леките прояви на болестта. Ако измервахме само дали има тежко протичане на инфекцията след ваксинация, можехме да кажем, че тя е още по-ефективна, но ние отчитаме всеки симптом. Анализът на събраните до този момент данни от този трети етап на проучванията показва, че ваксината намалява възможността за безсимптомно предаване на вируса. Особено при по-ниската доза забелязваме спад в броя на вакцинираните безсимптомни носители на вируса, които могат да заразяват.
Учените се надяват имунният отговор да трае поне една година. Вярвам, че тази ваксина ще има сериозен ефект върху овладяването на пандемията и ще ни позволи да си върнем чувството за нормалност. Стига да бъде одобрена, първите количества от ваксината могат да бъдат готови до края на годината. За и против ваксините, за това, между другото, ви попитахме и на нашата фейсбук страница и в инстаграма профила ни. Нещо, което още вчера в нашото предаване стана дума. Та след малко ще погледнем към вашите отговори. Бихте ли се вакцинирали, когато ваксина вече има или не? Но ето да направим сега обобщение и за нагласите по света. Вакцинирането ще започне в първия възможен момент, или в началото на следващата, или още в края на тази година, каза германският здравен министър Йенс Шпан. Ваксината трябва да бъде произведена и доставена справедливо в цяла Европа, във всички 27 държави членки. Федералните провинции вече подготвят центровете си за вакцинация и очакват одобрение. Канцлерът на Германия Ангела Меркел изрази загриженост за достъпа на по-бедните държави до ваксината срещу коронавирус. С препарата ще разполага и Световният алианс за ваксини и имунизации и ще може да го достави в държави с ниски доходи. Ваксината не е скъпа за производство и за времето на пандемията ще се продава без печалба. И Испания е в готовност за вакцинация. Приоритетно ще могат да се имунизират хората от рисковите групи. Искам да ви дам малко информация относно вакцинациите, които ще започнат през януари. Голяма част от населението ще има възможност да го направи още в първата четвърт на годината. Ваксини ще се поставят на 13 000 места в страната. От днес за влизане в Испания е необходим отрицателен PCR тест, направен не по-рано от 72 часа преди пътуването. След 5 седмична пълна карантина, от днес в испанския регион Каталуния работят ресторанти и барове. Турция започна тестването на китайска ваксина срещу COVID-19 върху доброволци. Нямам никакви въпроси. Направих собствено проучване, преглеждах информации в интернет и след като Министерството на здравеопазването даде разрешение за ваксината, реших да стана доброволец. Според турските здравни власти, препаратът няма значителни странични ефекти и е надежден. В условията на COVID страда ли грижата за хронично болните? Отговорът на повечето болници и лекари е, че пациентите им получават нужното внимание. Такова, каквото е било и преди пандемията. Получихме обаче сигнали за пациенти на хемодиализа, чието лечение е било променено именно заради COVID. Хемодиализа по 4 часа 3 пъти в седмицата. За близо 3000 души в България – необходимост, от която зависи живота им. Заради COVID обаче някои места променят времетраенето на лечението. Като в един център в Велико Търново, където Даниела ходи от години. Съобщиха преди 2 седмици във връзка с извънредното положение, с вируса COVID-19. Минаваме на 3 часа и половина диализа. Заболяването ми е тежко, има много странични реакции, много тежко дишам. Дори и при пълна диализа, която е 4 часа, съответно им казах това, но те ми казаха, че не е толкова много, нали, половин час. Този половин час им трябва, за да има повече време за дезинфекция. Дали половин час е много или малко, зависи от конкретния случай. Всичко зависи и се определя спрямо пациента и неговите възможности. В този обаче решението е взето за всички пациенти с един аргумент. Екипа ни беше в редуциран състав. Нямахме чисто техническо време да успеем да подготвим залите за следваща смяна. Проблемът с лекарите вече е почти навсякъде. Стараят се обаче пациентите да не усещат липса. В нашия център, ви казах, една трета от лекарите са карантинирани или са болни вкъщи. Натоварват се останалите, които са на работа. Нищо друго не може да се случи. Но не се отказва на пациента? Не. А далеч от Велико Търново, в една от най-горещите точки на заразата, Италия, Цвети е един от пациентите на хемодиализа. Там времетраенето не се променя при никакви обстоятелства, дори ако пациентът се окаже COVID положителен. Такъв случай вече е имало пред очите на Цвети. Сната си я оставиха на диализа пациентка. Никой не е спрена, никой не е изпочи. От центъра в Велико Търново заявиха за БНТ, че лечението на пациентите се връща към стандартния си график. 3 пъти в седмицата, по 4 часа и нито минута по-малко. И нещо оптимистично. В Смолян за топли обяд на медиците и персонала в областната болница от вчера се грижат учениците от професионалната гимназия по туризъм и строителство.
Хапка надежда не е само инициатива, която да се погрижи за медиците, но и да им вдъхне сили и кураж. Идеята е да знаят, че не са сами. Ние не трябва да забравяме, че те в момента износват буквално на плещите си една почти разрушена здравна система. Ситуацията е трудна за всички в момента, но нищо не може да се сравни с това, с което нашето здравеопазване се бори в момента. И когато всичко това мине, всички заедно да се опитаме да направим нещата така, че да има нова здравна реформа, те да са правилно и коректно европейски възнаградени. Натовареността на медиците в спешна помощ е голяма, но време за благодарност и усмивка винаги се намира. Освен разбирането и съпричастността, може би наистина имат нужда от една топла дума, от едни добри очи. Те са на ръба на силите си, дават всичко от себе си вече почти една година. А в Смолян още сутринта ученици от 12-ти клас под ръководството на майстор-готвач се взеха с приготвянето на храна в подкрепа на медиците. Едни подготвяха продуктите, други миеха зеленчуците, трети опаковаха. Трябва да подкрепим лекарите от нашата болница и затова искаме да сготвим. Инициативата за приготвянето на топъл обяд е съвместна на областния управител на Смолян и регионалното управление по образование. Продуктите за първите две седмици са осигурени, а идеята са припознали и други дарители. Веднага след популяризиране на идеята ми се обадиха много хора, които казваха: кажете с какво да помогнем. Когато в 3 или в 4 часа ти се сетил, че не си хапнал нищо, да видиш един топъл обяд, може и на крак да го изядеш, това е нещо много. И да знаеш, че това са детски ръце. А за медиците е важно да знаят, че докато се грижат за своите пациенти, някой друг се грижи и за тях. Кратко прекъсване. Останете с нас, за да направим и по-късно обзора на социалните мрежи. И така, обещания преглед на социалните мрежи предстои в предаването ни сега. Знаете, на нашата фейсбук страница Деня започва, БНТ, може да намерите и темите и гостите в днешното ни предаване, да задавате вашите въпроси и всичко, което ви вълнува като коментари. Габриела Гаврилова, редакторът ни днес, следи за онова, което ни пишете. А още вчера, докато правихме обзора на социалните мрежи, тук възникна идеята и да ви попитаме нещо, както в Instagram профила ни, да не започва домчета, БНТ, така и във Facebook профила ни, свързано с ваксините, тема, която винаги буди различни дебати и всеки има мнение по въпроса, разбира се. Та ви попитахме, бихте ли се вакцинирали срещу COVID-19? Ето и до момента какви са резултатите. Това от Фейсбука ни. Да, 48% и с не отговарят 52% от всички вас, които сте решили все пак да се включите в тази анкета. Нещо, което като резултат е почти същото и в Instagram профила ни. По-скоро не. Ето. Може би... Да, 46% и 54% не. Може би да приемем... Така лекия превес на отрицателния отговор, че се дължи на притесненията на хората, свързани с рисковете, които крие вакцинирането и все още недостатъчното клинични доказателства, които показват, че въпросните ваксини са безопасни и така нататък, но ще видим и в следващите дни, ми е интересно как ще се развие този процент. Да, още повече, че и тук сме го коментирали с специалисти. В крайна сметка не само, че изпитванията продължават и самите експерти и учени в тази област са доста разделени по отношение на това. Може ли изобщо да има ваксина срещу вирус, който, чието симптоми много късно могат да бъдат проявени? Как една ваксина би променила това? Така че очакваме наистина да видим. Аз четох вчера, че в Турция вече започват... Взели са 10 милиона ваксини от китайската ваксина, която бе създадена. Интересно, че на пазара вече има 3-4 ваксини. Има, да. Много интересен. Знам, за Русия отдавна беше също така анонсирана така. Някои европейски страни елемент. Пък вече имат и план за вакцинациите, така че и това съобщихме в новините. Да. Но знаеки, имайки предвид колебанията на хората по отношение на противогрипните ваксини, мисля, че не трябва много да сме изненадани от колебанията сега за тези срещу COVID-19. Да. Така или иначе, продължаваме тази тема, разбира се, и в нашето предаване малко по-късно, така че може да продължавате с вашите коментари. Хайде сега да погледнем и към другите неща, които коментирахте и ви вълнуваше. Сега нещо, което видяхме в София, Ренета Петкова, ситуацията от Красно село. То е трудно да не се види. Да, доста трудно.
Както не веднъж сме ги озаглавявали подобни сцени, арт-инсталация на пътя, начин по който някой е намерил все пак вариант да обезопаси или поне да унагледи тази дупка близо. Вчера обясних, че има така, че тази пътна настилка, която ни беше показана с тези дупки, е нищо, въобще не са дупки това. Ето, по-скоро неравност. Неравности. Ами да, това си е доста вече по-фрапантно, както виждаме, и наистина. Може да си останеш там, ако го няма този стол и не знаеш, че участъка е с такава голяма дупка. Със сигурност. Виждаме, че е правен ремонт около, т.е. е имало някакви ремонтни дейности около самата шахта. Да, очевидно, след това виждаме, ето, то така не е. Според мен това ще то пропада. Не е направено както трябва. Това иска да кажа запълнено, да. Или не знам, изкопа си е останал, така или иначе. Често пъти, за съжаление, има и недобре осветени участъци по улиците, които пък също са предпоставка, за да стане някакъв инцидент в тези дупки. Така, и нещо позитивно, добра идея според мен на Калин Христов, който е автор на следващата публикация и снимковия материал, който открихме в социалните мрежи. Ще ви прочета малка част от неговото предложение. Не е ли добра идея всеки, който е оцелял от COVID-драматизацията, пише той, да засади едно-две дръвчета по този случай? Така ще отбележи подобаващо своята победа и нов живот, а ако някой е загубил битката с живота, в негова чест отново да се засади дърво, това може да го направи само човек, който истински го обича и цени. И очевидно той призовава хората, наистина аз смятам, че това е един не лош жест. Даже напротив, даже много напротив, хубав, да. Жест. С нещо хубаво да запомниш този период, тази година. Да оставиш следа след себе си. Да. Така че, защо не? Направете го. В момента имаше доста кампании в различни градове на страната за именно залесяване с различни дръвчета. Надявам се, че и след това някой се грижи за тях в крайна сметка, за да я пораснат и наистина, както беше пък озаглавено, например, в София, гората на София, новата гора на София, да се случи. Нещо, което отново ни обръща внимание към шофирането. Да. Видеоклипа, който вече виждате, е от Пловдив. В неделя може и в насрещното да се шофира. И ето сега ще видите откъде минава въпросния шофьор. Да. Буквално в насрещното движение, в неделя се разиграва действието, но няма значение кой ден от седмицата е. Може би спасението тук е, че не е имало трафик и видяхме не са се задали други автомобили и за щастие избегнат инцидент. А може и човека да се объркал? Да, ние винаги така ги оправдаваме. Не винаги ги оправдаваме, че се объркал. Но пък истината е, че беше доста кратко разстоянието и според мен, вероятно това е така. Ето знака е на мястото си. Да. Реално, едва, не знам, не вярвам да е направено умишлено от гледна точка на това, че почти нищо не спестява и да си не мине по... Да. Нито там има задръстване. Може да се е разтаял. Има някакво обяснение, надяваме се. Винаги има, да, обяснение. Без да искам. Абсолютно. Подобно нещо се случва и на участъка при Горнобански път от околовръстното към Перник. Развода, която се минава. Има един участък на Горнобански път, който е с подобна стрелка. Не знаеш. Не се сещам. Не се сещам, но може би... Булевард България, където се засеча с Горнобанския път. Да. Завиваш наляво, когато идваш от околовръстното. И там хората се объркват. Да, някой. Аз съм виждал. Да, ето, да. В интерес на истината и на елементарни на пръв поглед участъци, човек може да се обърка, ако за секунди се разсее, погледне телефона. Да, не ако знае, не си минавал там. Да, особено сега, знака. Нека да обърнем внимание, че след многото ремонти, които се случиха в София, например, някои знаци бяха променени от път без предимство, с път с предимство. Имаше такива инциденти. Вече хората по нави карат, не оглеждат много новата ситуация и новата организация на движение, така че наистина няма какво да ги коментираме. Възможно е наистина човек да се обърка и без да иска да направи някакво такова нарушение. Да се надяваме, че е така. Въпреки че тук се видя номера на шофьора, спокойно може да бъде намерен и глобен. Да, глоби. Разбира се. Защото когато нещо такова се случва, не веднъж, за съжаление, особено по натоварени пътища магистрали, сме виждали инциденти. Последният беше към магистрала Марица. Катастрофа именно в съдвижение. Може ли да измислиме нещо? Моля? Да измислиме нещо, не може ли? Например? Ти си пълен с идеи. Както виждаш, ние ги приветстваме. Не разбрава какво имах в родите. Не, ми рано сутринта ми е нещо, може би не съм разбрала, да. Галя Ганчева,
Това изречение вече катаджиите не го приемат. Това иска да кажа. Замаскирах изречението, за да не излезе, че тук призоваваме при... Така, за такива изречения на пътя. Не е хубаво. Аз ти го казвам на тебе, не го казвам на катаджия. Добре. Нека да видим тази ситуация. По-скоро е нещо, което е много хубаво. Едно спасяване. На коте. А ние друг път сме показвали как се спасяват котки. Да, затова те погледна. Обикновено все от дървета. Да. Сега обаче не е така. Да. Тук Галя Ганчева точно това ни показва. Пожарникари са се отзовали очевидно на този сигнал за коти в опасност. И сюжети, които обикновено, между другото, сме свикнали да виждаме в други страни, все по-често и у нас, за щастие го казвам. Ето, вижте, една спасителна акция, успешна. Така че с нещо много положително приветстваме подобни неща. Да. Наистина добър пример. И за отношение към животните, и за отношение на самите пожарникари. Така че затова и обръщаме внимание на това. Пускаме клипчето, за да видите за какво става въпрос в Пловдив. Това е опашка пред районната здравна инспекция. Групата забляза много в Пловдив. Социална дистанция, пише Стоян А. Точка. Такава липсва. Да. Поне повечето, доколкото може да се ориентираме от въпросния клип, са с маски на лицата. Да, с маски са, но и стави малък скандал. Нека може би пак да го чуем. Кой е последен, кой първи опашка, както виждате? Родна картинка в момента, за съжаление. За други места, абсолютно. Доста и изнервени и служители, и хора, които чакат все пак да се свършат работа, вече навън не е толкова топло, въпреки че виждаме слънчево, но... Понеже пак сме на COVID-тема, бих предложил още една анкета в нашия Instagram или Facebook. Дали хората са съгласни с мерките, които смята да предприеме правителството? Ами то така или иначе започна този дебат и до петък ще се разгори още повече, струва ми се, или пък поне до сряда, докато бъдат гласувани или не тези мерки. Да, можем да попитаме утре това нашите зрители, за да видим пък какво мислят по тази тема. Много разделено общество, знаем. Нещо приятно ще ви покажа сега. Едни панди, които се забавляват на снежната покривка. Те винаги са предизвикали умиление у хората, така че реших да ви зарадвам в ранната утрин с ето тези гигантски панди, които се възползваха от обилната снежна покривка в зоопарк в Китай и се отдадоха на много икри. От Фейсбук страницата на Посвета и у нас, новините на БНТ, където може да видите и разбира се някои от нещата, които през деня виждате и в ефира, но и ето такива интересни сюжети. Ние не се радваме толкова на снега, Павлета. Поглеждам към теб като отговорник. Да. Искаме да кажеш, че няма да има още сняг. Да си дойде декември тогава. Както каза вчера, Иво, малко да ни изненада тогава. Ами сняг не. За сметка на което сутрешни мъгли. Защото ще има локдаун. На мъглите са даже. Ще стоим вкъщи. Така. Мъглите. Да погледнем сутрешна мъгла край река Дунав в Видин. Снимката е на Обена Микова. Тя от преди така... Ден, да. Но това, което така, показвам и отново, защото искам да обърна внимание, че в повечето ни до края на тази седмица времето в равнинната част от страната сутрин ще започва с мъгли. Повече слънце ще има в планините, там ще има и по-високи температури. А към петък и събота, което считам, че е важно, защото все пак тогава и хората и пътуват повече, а и се интересуваме какво ще бъде времето за почивните дни, тогава всъщност по-трайни ще бъдат мъглите именно по поречието на река Дунав, както и в части от Дунавската равнина. Има решение на проблема с пътуванията. КПП-та. И сега Иво, да преминем... стига. Все повече фенове ще имаш, струва ми се, с тези предложения. Да, да преминем към едни красиви явления. Много пъти сме коментирали колко безкрайни, бих казала, са изненадите на природата. Виждаме едни така заскрежени цветя, ако мога така да ги нарека. Ледени цветя. Просто едно море от замръзнали цветя, които така съвсем леко се носят по замръзналата повърхност. Всъщност при образуването на морския лед често се наблюдава формирането на заскрежени цветя. Тези интересни структури са съставени от замръзнала атмосферна влага и солена вода. Те са много разпространени в Арктика и Антарктида. Заледената повърхност под тях обаче е доста тънка,
така че много трудно човек може да достигне до тях. Да. Много е красиво, наистина, все едно някой ги е разпръснал. За първи път аз лично виждам подобно нещо, така че ти благодаря за този сюжет. И сега бих искала да продължа темата и да ви покажа още едно много рядко срещано явление. Това е така наречената ледена коса. Ако се загледате, това е едно така, също малко по-сложно образование. Ледът убива този вид заради влагата в дървесината и един определен вид гъба. Образува се върху счупени и гниещи клони и всъщност се образува ето тази причудлива, финна, даже бихме могли да наречем и копринена коса върху клончето. Наблюдава се главно в северното полукълбо и то в широколистни гори. Трябва да има не много ниска температура, но определено под нулата и определено по-висока влажност на въздуха, за да се образува това интересно явление. Ето я зимата и вчера станахме свидетели, пък Влади ни разказа за заледени коли, велосипеди, какво ли не. Сега пък с по-красивата страна на нещата. Зима. Честит първи сняг от Хижа.com. Така приключваме, ви предлагам, поне за днес, защото наистина, поне в планините вече снега е факт. Кога ще се порадваме и ние на такъв? Нека още малко да изчака, както каза Юлия. Присъединявам се. Толкова от сюжетите в социалните мрежи. Вижте с какво продължаваме сега. Добро утро, уважаеми зрители на ОНЕС от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Вече ви анонсирах и следващия си гост. Тук вече е пулмолога доктор Александър Симичиев. Добро утро. Добро утро. Ще говорим в следващите минути, разбира се, за COVID-19, всичко, което вече знаем за вируса и това, което трябва да знаем за него. На фона и на новите мерки, които вчера знаете, здравният министър предложи. Но започнем от там. Дойдоха ли онези тежки месеци, за които всички говориха и ни предупреждаваха, включително и вие? Ами, след като имаме честота от всички изследвания, над 40% за последните седмици са положителни, това значи, че в популацията това е устойчива цифра. Ако правим по-малко, ако правим повече, то винаги около 40% от изследваните са положителни, което значи, че това е честотата сред останалата част от населението. И при такава висока честота спирането на процеса на разпространение е много труден. Трябва над 99% от хората да спазват мерките, а това не се случва. Ако вируса беше толкова разделен, колкото е обществото ни, ние щяхме да имаме много-много лека епидемия. За съжаление, той е много еднакъв и много, така, много систематичен в това, което прави, а ние сме разделени в това дали да носим маски или не, дали да има локдаун или не. Това разделяне в нашето общество пречи да имаме ефективният отговор, който трябва да имаме към този вирус. То беше разделението и що се отнася и до решенията и предложенията. Така. Как се оказахме начало на класациите в Европа, но в отрицателния смисъл? Начало ли сме всъщност? Систематично сме? И полека в челните редици сме. И причината за това е, пак казвам, че поведението ни и отношението ни към този проблем е доста разделено, различно. Нямаме единност в това, което правиме, в резултат на което дори и да бяхме единни в правенето на някаква грешка, можехме да се поправиме. А така, когато всеки прави нещо различно или постоянно се променят нещата, които се правят, нямаме време да установим какво работи и какво не работи. В науката е много важно систематично да извършваме нещо. Ако ще изследваме даден процес, това да е последователно, постъпателно и с ясна идея къде искаме да отидем. Но така иначе някои мерки вече бяха въведени и те се осъществяваха на практика. Можем ли да кажем какъв резултат от тях? Например, нощните заведения бяха ограничени, носенето на маски. Говорим за седмица-две назад. Кога ще видим реалния ефект от тези мерки поне? Ако те се спазваха систематично от всички, ефектът можеше да се измери в рамките на седмица до 10 дни. За съжаление, поради мозаичността на спазването, защото едно е спазването на мерките, дори да кажем в по-големите градове, друго е в малките градове. Тоест имаме доста пъстър картина в страната, в резултат на което не може да кажем систематично въведахме тази мерка и се случи еди какво си. Тоест загубихме тези две седмици. Абсолютно, така да го кажем. Защото дори и мерката, която е свързана с ограничаване на учениците в училище, която е административна мярка и тя или се случва, или не се случва,
Но реално това, което трябва да се случи, е да се прекъснат контактите между децата, а това дали ще се случи е въпрос на това дали след като прекъснем училището, т.е. прекъснем училищният присъственият училищен процес, дали те ще престанат и да се срещат извън училище. Тогава така ще ви попитам, при така предложените нови мерки вчера, които те първа, разбира се, ще трябва да бъдат и гласувани, всичко по, как да кажа, подредено ли ще изглежда? Ами, това, което със сигурност... И всичко ли трябва така предложено да бъде гласувано и прието, или пак компромис с някои неща може да бъде направен, например с учениците? Ние по-късно ще коментирам в нашата студия. Ами, учениците със сигурност са един от основните фактори. Вече излязаха няколко публикации от различни държави, че училищното, присъственото училищно така, мероприятие водят до съществено нарастване на скоростта на разпространение, без да увеличават заболеваемостта в училище. Те я увеличават извън училищата, защото те са средство за разпространение на. И как това го знаем, когато не тествахме учениците масово? Трябваше ли да има на такова тестване на учениците, например? Самото тестване щеше да покаже това, което е ясно и от други проучвания в други държави, че те са в значителна степен положителни, но боледуват леко или въобще е безсимптомно, в резултат на което процеса на разпространение минава оттам и тази мрежа, училищната мрежа, свързва се с всички останали мрежи в една голяма супермрежа. И това е в основата на повишената честота. Това е в основата на този пик, който преживяхме. И детските градини ястите ли влизат в това число? Да, защото и там децата могат да станат разпространители и стават разпространители и го връщат обратно към домовете, към родителите си и всички, които обитават същото домакинство. Трябваше ли да се върви към пълно затваряне и моментът сега ли или вече изпуснахме? Ами, вижте, на тези въпроси, за да отговорим, трябва след като се приложат ефективно предложените мерки, около седмица след това да почнем да измерваме честотата на контактите, да речеме в бърза помощ, защото контактите в бърза помощ по тема COVID са едни от първите индикатори, които ще се променят. Хоспитализациите са малко по-късно, интензивните отделения са още малко по-късно и смъртността е най-късно. Така че параметъра смъртно ще се промени най-бавно. Не може да очакваме в рамките на следващите десетина дена да се промени смъртността от тези мерки. Тя ще почне да се променя по-късно, в рамките на около 2 седмици. Тоест, тези мерки винаги имат отложен ефект върху някои от параметрите, по които се наблюдава пандемичният процес. Най-бързо биха се променили тези неща, които са най-непосредствено свързани с новозаразяването, а това са обикновено контактите в бърза помощ. Обажданията към 112. В този смисъл, това, което казвате, по-агресивен ли стана вируса, по-смъртоносен ли е и защо ставаме свидетели, включително и на повече млади хора, които заболяват и то тежко, дори губят битката с коронавируса? Просто заразата обхвана много по-дебел слой от нашето общество. Много повече хора се заразяват и сред тези много повече хора, които се заразяват, за съжаление има и хора от по-млада възраст, които са или с придружаващи заболявания, или с някакви зависимости, или с някакви генетични особености, които ги правят по-податливи. Така че, когато заразата е малко разпространена сред обществото, ние имаме малко наброй случаи и вероятността да се срещне с такъв рисков човек е малка. Когато тя стане много честа в общността, примерно както сега горе-долу 40% от общността изглежда да е заразена, тогава срещата с такива хора става много по-честа и затова се започва да се наблюдава и този процес. Казвате 40%, толкова ли горе-долу са заболелите или прекарали вирусите? Ами това е, което виждаме от броя на изследваните към броя на положителните. И това е устойчива цифра, която в последните дни, независимо дали изследваме 1500 или 8000 или 15 000 човека на ден, това е една устойчива цифра, която се получава като положителни от извадката, която бива изследвана. Можем ли да кажем категорично, че има и повторно заболели? Категорично може да кажем, че има хора, които проявяват симптомите повторно, но дали те са повторно заболели или това са хора, които боледуват от същия вирус, който се реактивира вътрешно, без да е бил изчистен преди това, не може да се каже, защото не са правени генетични такива изследвания на самият вирус. От 56 милиона в света, заразени с този вирус, доказано повторно заразяване с вирус, който е леко различен от този, който е бил първоначално заразение, са 29 човека. Тоест много малък процент боледуват повторно от същия вирус, който е леко различен. Тоест повторно заразени и преболедували повторно. Фактът, че човек боледува повторно, може да значи и че вирусът се е стихнал за известен период от време и след това се реактивира наново, при което човека
проявява оплакванията си, изглежда като повторно разболял се, но всъщност е с реактивиран вирус. Така че много трудно е да се отговори на този въпрос, ако не се направят генетични изследвания на вируса. На този въпрос е свързан и с доколко ефикасно е лечението, което се прилага и доколко изобщо може напълно да се изликува организма от COVID-19. Може ли? Да, това са въпроси, на които предстои да бъде отговорено. За сега големият процент от хората изглежда получават трайно невъзприемчивост към повторно боледуване. Но има известен процент, който за сега не е устойчив, за да може да го кажем колко е, могат да боледуват повторно. И от тази гледна точка, колкото по-нисък е процента на заразените, на новозаразените, толкова по-добре може да управляваме този процес и да имаме време и да го проучваме и да прилагаме мерките, които трябва да прилагаме, за да ограничиме неговото разпространение трайно. А единствената мярка, която трайно ще ограничи разпространението реално, е изграждане на групов имунитет, чрез единственото нещо за изграждане на групов имунитет и това се нарича вакцинация. След малко за ваксините, понеже много зрителски въпроси са свързани именно с това как се прекарва вируса. Дори когато си имал много леки симптоми, например, само загуба на обоняние и нищо друго. След изтичането на срока на карантина и вече е отрицателен тест и прочее, трябва ли да се направят някакви изследвания, за да си спокоен, че всичко вече е наред? Какво трябва да направиш? Ами, това, което аз стартирах преди около месец и половина, някъде в края на септември, беше изследване на функцията на белия дроб, след като човек е преболедувал, дори и да няма оплаквания, за да имаме едно изходно състояние, с което може да сравним половин година по-късно или една година по-късно, какво се е случило с белия дроб. Такова функционално изследване на дишането е изключително лесно да се направи, не изисква никакви инвазивни манипулации и същевременно ни дава възможност да оценим какво е направил вируса остро след преболедуването и по-важното е какво ще се случи половин година или една година по-късно. Все още имаме твърде кратък период от време на боледуване на много от хората и не може да кажем какви са късните последици. Може много добре да кажем какви са непосредствените последици, но късните е по-трудно. Огромното мнозинство от хората остават без симптоми след преболедуване с изграждане на антитела, които изчезват за около 4 до 8 месеца, но те остават трайно защитени от повторно боледуване. Част от хората боледуват повторно, като не е ясно дали това боледуване е от новозаразяване или от реактивиране на вируса. От тези, които са го преболедували, особено по-тежко преболедувалите, които им се е налагало определени инвазивни манипулации в интензивно отделение, имат нарушение на белодробната функция и за сега изглежда, че това е нещо, което няма да прогресира, но ще остане като един вид, като белек от преболедуването. Така че това е за момента нещата, които знаеме. Апелирам просто към хората да спазват стандартните мерки на миене на ръце, носене на маски и физическа дистанция, защото те, заедно с новите предложени мерки, целят единствено и само да намалят скоростта на развитие на пандемията, за да може да съхраним част от това, което наричаме здравна система. И докато сме на темата за това как протича COVID, има въпроса от Цвети Милетиева на нашата фейсбук страница към вас. Възможно ли е да се редуват дни на подобрение и такива на възстановяване на симптомите? Да, възможно е. Тези, образно казано, талази на заболяването се получават заради това, че имаме фазова разлика между активирането и размножаването на вируса и имунната реакция на нашата имунна система, която се опитва да го потисне. И тази борба, тя е буквално борба между вирусът и нашият имунитет, се проявява в такива промени, било то на температурата, било то на другите оплаквания. Обикновено това заболяване протича в две фази. Първата фаза е когато вируса основно се размножава в нашето тяло без особено включване на имунитет и там оплакванията са доста малко и човек се чувства леко разкършен, с ниско степенна температура. Той е доста заразен в тази фаза, първата фаза. На около една седмица, 10 дена след тази първа фаза започва втората фаза, когато се включва имунитета и тогава започва да има по-сериозните оплаквания от по-сериозно запушване, но с загуба на обоняние, общата отпадналост се засилва, температурата може да се повиши значително много повече и може да започне и намаляване на количеството кислород, който може да бъде резорбиран от нашия бял дроб, в резултат на което хората започват да чувстват известно ограничение, първоначално при физическо усилие, след това може и в покой, на възможността да дишат спокойно. И тогава се понижава и кислорода, който се мери с оксиметърче. И затова един от ценните методи, с които може да контролираме процеса на отделно индивидуално равнище вкъщи, и измерването на кислорода в домашни условия. Като казвате домашни условия, можем ли ефикасно да се лекуваме в домашни условия наистина? Ако имаме средства, с които да измерваме различни аспекти на,
на болестният процес при индивида, абсолютно. За мен е най-безопасният вариант на лечение в къщи, когато може да измерваме кислорода на пациента в домашни условия, защото това ни позволява обективно, не на базата на това имам ли задух или нямам задух, а на базата на това колко е кислорода в кръвта ми, да управляваме болестният процес. И когато кислорода спадне под определени нива, под 95% сатурация, да знаем, че тези хора са под особен риск да се получат осложнения и да знаем само тях да ги заведем в болница, вместо да претоварваме здравната система. Да, но това, което казвате, звучи поне за някои доста сложно. Може би за това и стана това търсене веднага на медицинска помощ в болниците. При какъв симптом задължително трябва да потърсим такава помощ? Усещането за недостатъчен въздух, особено при физическо натварване, сърцебиенето над 100 удара в минута, ако няма други причини, които да довеждат до подобно сърцебиене, са все симптоми, които насочват в посока на това, че кислорода в кръвта не стига, но най-ефикасното средство е измерването на количеството кислород в кръвта. То не е чак толкова сложно. Има достъпни уреди в доста аптеки и онлайн ги има също. Дори и някои от умните устройства, като умни гривни и така нататък, имат възможността да измерват количеството кислород, тъй наречената сатурация. Това ми напомня на думите наистина на здравния министър вчера, че рано или късно всеки от нас ще стане и лекар, и медицинска сестра в домашни условия. Малко по-образоваме се, както се казва, да, в тази ситуация. И още нещо важно, свързано и с случая в Бургас, който, знаете, уважаеми зрители, ви разказахме, с младия мъж, който почина. Първоначално има отрицателен PCR тест. Развил обаче двустранна пневмония, за съжаление знаем фатален край. Всеки PCR тест ли, т.е. първо, всяка пневмония ли трябва да ни е насочва към COVID-19, независимо от теста, отрицателен или не? При тази епидемична обстановка, вероятността пневмонията да е свързана с този вирус е много висок. Имах една смешка, която един от моите преподаватели по медицина ми е споделял преди много време. Когато чуеме конски тропот зад гърба си в града или на село, обръщайки се, не бива да очакваме зебра. Тоест, трябва да очакваме честите неща. Предварителната вероятност, тъй наречената предварителна вероятност за това да е COVID-пневмония, е най-висока. За да е друга пневмония, трябва да имаме някой друг вирус, който знаем, че циркулира. За момента няма устойчиви данни, че имаме друг респираторен вирус, който циркулира в популацията. Все още нямаме достатъчно натрупали се данни, че такъв вирус реално циркулира из общността. Има единични случаи, но не като масовост. Тоест в момента все пак може и да има някои и с COVID, и с грип. Има ли вече такива възможно случаи? Възможно е да има такива. Аз лично не съм запознат да има такива случаи. Ако имаме грип, ситуацията е с една идея по-лека, защото грипа първо се кара малко по-леко и второ имаме поне два медикамента, които могат да се използват за контрол на тази инфекция, на тази вирусна инфекция. Докато за коронавирусната инфекция наскоро излязаха и публикациите, че и последното средство, което използвахме, особено в болнични заведения, се оказа, че не е достатъчно ефикасно. Съвсем на финала на нашия разговор, понеже имахме и такава, имаме такава анкета на нашата фейсбук страница за и против вакцинирането. Вашето мнение е, наистина, ако се появи такава вакцина, ще се вакцинират ли хората? Аз мога да кажа аз какво ще направя, ще бъда един от първите, който ще се вакцинира. Защо? Защото това ще позволи както да не се разболявам аз, така и да не ставам проводник на инфекцията за всички останали. Така че вакцинацията е единственият начин, по който устойчиво може да изградиме така групов имунитет и да спреме разрастването на този епидемичен процес. А симптома, загуба на обоняние ли остана основен за COVID-19? Имаме такъв зрителски въпрос. Може ли само с много малка температура, 37 градуса и главоболие да се прекара COVID? Може, абсолютно. Има част от хората да го прекарат абсолютно, понякога дори и съвсем безсимптомно. И това е един от големите проблеми, че хора, които го прекарат безсимптомно, могат да заразяват други. Много ви благодаря за този разговор. Между другото и за антителата трябваше да си поговорим. Все още ли важи правилото, че ако си изкарал безсимптомно вируса, по-малко антитела изграждаш? Да, въпреки че не съм виждал систематичен обзор по тази тема, но тежестта на боледуването и тежестта на ангажиране на имунната система води до това, че имаме различни нива на антителата, но пък това не определя дали ще имаме траен имунитет или не. Тоест, това дали имаме повече антитела или по-малко антитела, не определя дали ще имаме траен имунитет, тъй като голяма част от имунният отговор, който е траен, е тъй нареченият клетъчен имунитет, в резултат на което хора могат да бъдат и без антитела и въпреки това да бъдат защитени. Всеки преболедувал ли може да дари кръвна плазма като лечение? Тези, които имат установен PCR, положителен PCR, 40 дни след приключване на тяхното боледуване,
ако нямат придружаващи заболявания и ако са свободни от други вируси, могат да бъдат дарители на плазма. Няма да можем да изчерпваме естествено всички въпроси, затова ви каня отново в нашото студио. Благодаря ви сега за всичко, което казахте, защото то беше важно, особено пак казвам в ситуацията, в която се намираме, а тя не е никак лека, още повече, когато се обсъждат и новите мерки, предложени от министъра на здравеопазването. Продължаваме сега обаче с една друга гледна точка от Пловдив, защото там през последната седмица изключително ценни пловдивски общопрактикуващи лекари загубиха битката с COVID-19. Какво се случва в подобни ситуации и кой ще поеме грижата за пациентите на починалите лични лекари? Следва разговор по тази тема с Мариела Хубинова и нейната събеседница. Здравей! Добро утро, колеги. Ние се намираме пред ДКЦ-7 в Пловдив. Всъщност съвсем скоро тук един от личните лекари загуби битката с COVID. Аз ще споделя, че става въпрос за доктор Милчелева, която беше личен лекар на моите родители. Сега сме тук тази сутрин с доктор Сотиров, който е председател на Сдружението на общопрактикуващите лекари в Пловдив. По негова информация, до момента 4 лекари от Пловдивска област са починали заради инфектиране с COVID-19, а пък на територията на цялата страна бройката е 15. Добро утро! Нека първо да изкажем съболезнования към роднините на вашите починали колеги. В една безтегловна ситуация сякаш изпадат техните пациенти. Според мен голяма част и от тях не знаят какво се случва след като личните им лекари починат. Може ли да ни разясните, защото се оказа, че и аз не съм наясно? Да, трагична е ситуацията. Съболезнования за близките на починалите. Пациентите също страдат, тъй като тепърва трябва да се минат лекаря, при който са били дълги години, който единствено познава добре състоянието им. Това не става ли автоматично? Не, не става автоматично. Още с момента на смъртта си лекарят бива заличен от регистрите и по този начин неговите пациенти остават без семейен лекар. Те тепърва трябва да потърсят семейен лекар, при който да се запишат. И едва тогава той да поеме тяхното обслужване. Тоест, дори... това трябва да е инициатива от страна на пациентите? От страна на пациентите, точно така. Не става автоматично. Дори и семейният лекар да има нает лекар при него, който работи и който може да поеме практиката, той няма право да я поеме. Заместника му също няма право да го замества, тъй като не съществува лекар. В случая с доктор Милчелиева има нает лекар, който обаче трябва ти първо да подаде документи за регистриране на самостоятелна практика в РЕЗИ и медицински надзор, да чака административната процедура да бъде одобрен, след което да чака общината да обяви търг за помещението, да участва в този търг открит, да го спечели, да сключи договор и едва тогава да започне да работи и да записва процедура, отнемаща 3 до 6 месеца в най-бързия случай. Ако може да обобщим, каква е ситуацията в момента с вашите пациенти, които са болни от COVID? Вчера аз четах една статистика, че около 4100 лични лекари в страната се грижат за около 77 000 доказани с PCR пациенти на домашно лечение. Как се справяте с това? Много трудно. Тези 77 000, това са по 19 пациенти на лекар, но това са само... една четвърт, може би, от болните от COVID. Другите са такива, които са с антигенен тест. Те не влизат в статистиката. Те са толкова и, може би, повече. И два пъти по толкова са тези, които не искат да направят никакъв тест, но имат типична клинична картина, като за COVID. Ние не можем да ги задължим да направят. Върлува ли в момента заболяването? Да, то е масовото. Почти всеки, който има оплаквания, характерни за остро инфекциозно заболяване и си направи тест, излиза положителен. Тоест, масово, може би, над 90% от болните са такива, което оказва се, че един лекар средно за страната се грижи за около 50-60 болни от COVID в момента. Тоест, натоварването е дори по-голямо от това, което е в COVID-секторите в болниците. Сега се сещам за следната хипотеза. Ако, примерно, аз съм под карантина в момента, но мой личен лекар е починал, кой ми издава болничния лист? Какво се случва в тази ситуация? Практически към момента никой. Трябва да се запишете при друг лекар,
който въз основа на това предписание би могъл да издаде болничен лист и да разчита на милостта на НОИ да не предявят претенции за това, че към онзи момент, в който вие сте била под карантина, не сте била негов пациент. Ситуацията не е уточнена нормативно. Наредбата не е променена нито тази за регистрацията на лечебните заведения, нито тази за медицинската експертиза. Не е променена съгласно наредбата, съответно на наредбата. На финал един бърз въпрос, тъй като министър Ангелов каза, че вие може да издавате болнични и без PCR тест, без диагноза COVID официално потвърдена. Има ли обжалвани от НОИ болнични, които лични лекари си издавали в страната на тази база? В област Пловдив знам, че има такива, тъй като в НОИ, макар и за нас неофициално и неизвестно за нас, съществуват правила за коя диагноза, какъв би бил средния брой болничен и примерно за тези заболявания, за които бихме издали болничен на човек, който е болен от COVID, но не си е правил PCR тест и ние не може да пишем диагноза COVID, пишем остра вирусна инфекция или остра инфекция на горните дихателни пътища 5 до 7 дни. Ако издадем по-голям, по-дълъг болничен лист, съответно 14, както спомена министъра, рискуваме съответно НОИ да обжалва този болничен лист, както се е случило в София област. В Пловдив си още не знам да има такъв случай. И глобите са много сериозни за вас. От 1000 до 3000 лева. От 1000 до 3000 лева. Благодаря ви за този разговор. Беше изключително интересен, колеги, към вас. Благодаря ти. За съжаление, наистина немалко лекари, а и медици изобщо загубиха битката с коронавируса. Ситуацията е такава и тежка за всички ни. Затова, както и стана дума преди малко, трябва да спазваме мерките. Кратко прекъсване, продължаваме темата с преки включвания на нашите репортери. Разбира се, с разговори в студиото. COVID-сектор е в процес на обособяване в онкологичната болница в Благоевград. Каква организация върви в момента в здравното заведение и дали в този сектор ще се лекуват онкоболни, заразени от коронавирус и други пациенти с COVID? Сега ще разберем от нашия репортер Антония Сукалинска. Добро утро, Тони! Криси, добро утро и от Благоевград. Заради постоянно увеличаващия се брой на пациенти, които имат нужда от хоспитализация. И за да се спази заповедта на здравния министър, и тук в онкоболницата в Благоевград трябва да бъдат разкрити допълнителни легла за пациенти с коронавирус. 7 ще са те на брой и в момента се обособява специалния сектор. Той ще бъде с отделен вход, за да бъдат спазени всички изисквания. Кога ще заработи той? Има ли необходимите кислородни инсталации? Всичко това ще ни каже управителят на лечебното заведение, доктор Георгиев, който е с нас тази сутрин. Добро утро, докторе! Добро утро на всички! Така, имате ли готовност скоро да разкриете новия COVID сектор? Каква организация върви в лечебното заведение сега? Ами, намерили сме подходящо место, за да направим този сектор, да бъде отделен от останалата част на болницата. Сформираме екипа, очакваме днес или най-късно утре фирмата, която ще извади кислородната инсталация към тези помещения, да го направи. Те в момента имат много работа и са в Пирогов, подсилват кислородната инсталация там. Имам уверението, че днес на обяд, най-късно утре сутринта, ще дойдат за да свършат тези работи. И остава след това с районната здравна инспекция всички документи да се подготвят, с което считам, че другата седмица при добро стечение на обстоятелствата ще може да функционира този COVID сектор или отделение, както и да го наречем, в лечебното заведение. Лечебното заведение е специализирано за лечение на пациенти с онкологични заболявания. Пациенти с онкологични заболявания и коронавирус ли ще се лекуват тук или други пациенти с коронавирус, докторе? Ами, това, което сме разговаряли с колегите от районната здравна инспекция, е да концентрирам усилията си в лечение на онкологично болни пациенти с коронавирусна инфекция. Къде се лекуват те сега? Ами, лекуват се в другите болници. Знам, нали, за няколко човека, които така добре мина при тях оздравителния процес. Всичко, което правим и в заведението, за да следим нещата покрай нашите пациенти,
На всеки пациент, който влиза в лечебното заведение, се прави бърз антигенен тест, кратка епидемиологична анамнеза и ако има проблем, го насочваме за PCR и за лечение. Сега ще имаме възможност тук в този сектор да поемем всички тези неща. Оказват ли се положителни доста от направените антигенни тестове през последните дни? Ами имаме. По един-двама човека показват. След това ги уточняваме с PCR-и. Някои се потвърждават, някои остават под наблюдение, тъй като не се потвърждават, но при всички положения с внимание подхождаме към състоянието на пациентите. Медицинският персонал в лечебното заведение, какво е положението, доктор Георгиев, и така колко лекари, медсестри ще се грижат за хората в новия COVID-сектор? Ами най-различни са настроенията. Има хора, които подкрепят идеята, са готови да се включат. Има хора, които са склонни повече да търсят друга истина. В крайна сметка това е разпореждане на министъра, което ние трябва да изпълним и да се включим в системата за лечение на COVID-а. Предпочитам да се преборим всички заедно с този бич, който ни нападнал, и да оставим разговор изобщо за здравната система и всички критики за след това, да седнем спокойно на масата и да говорим как трябва да изглежда системата. Предпочитам така да го направим, отколкото в момента е най-лесно да критикуваш. Благодаря ви много за това участие, доктор Георгиев. Както разбрахме, следващата седмица тук в онкоболницата в Благоевград ще заработи специалния COVID-сектор, в който ще се лекуват пациенти с онкологични заболявания и коронавирус. Криси, към теб. Благодаря ти, Тони. А преди малко не случайно попитах и доктор Симичев за това всички преболедували могат да бъдат и дарители на кръвна плазма. Именно с тази тема продължаваме и сега. Оказва се, че 40% от желаещите да дарят кръвна плазма не са подходящи за дарители поради различни причини. Стана ясно след първата седмица от както във Варненския кръвен център апарат е апарата за плазма фереза. Желаящите са много, но не всички отговарят на условията. Още за този проблем ще научим сега от Силвия Русенова. Добро утро! Добро утро! Намираме се в предкръвния център във Варна, за да научим повече за дарителството на кръвна плазма. Тук с мен са областният управител Стоян Пасев и доктор Жанина Йорданова, която е директор на кръвния център. Добро утро и на двама ви! Най-напред нека да кажем за това, има ли много запитвания за кръвна плазма от болници и дори от близки на пациенти в областния кризисен щаб? Има, естествено, повечето запитвания са от представители на съседните нам области. Действително, Варна е втория кръвен център, отворен в България. С нетърпение чакаме да отворят и следващите, тъй като се оказа, че това е една от възможностите да се стабилизират хората. На този етап няма друго лечение, кой знае какво. Така че интересът е доста голям към кръвния център. Възможностите са същи като на София, защото излезе в медиите, че видите ли, във Варна е по-малък капацитет, а не напротив. Идеята е, че част от тези, които се изследват, ще кажат по-добре специалисти, нямат изградени антитела, т.е. не става тяхната кръв за дарение за кръвна плазма, но това остава на специалист. Нека да чуем доктор Руденова. Всъщност това ли е единствената причина, че желащите да дарят кръвна плазма нямат достатъчно антитела да го направят? Да, защото за да бъде предоставена за лечение, плазмата трябва да има налични антитела. Тя се изследва задължително за това. И тези, които имат под определената норма, не ги вземаме за дарители. Има ли и други причини, поради които желаещите да дарят тази плазма не могат да го направят? Причините са няколко. Примерно недобри вени, не много добро отношение към самото кръводаряване. Примерно има хора, които им прилушава още като влязат в центъра. Но въпреки всичко полагаме усилия да можем да осигурим необходимите искания. Имаме вече искания от Русе, от Разград, от Бургас. Осигуряваме за Шумен, така че всички усилия са в тая посока. А колко са желаещите дарители на ден и колко от тях успяват да минат тази процедура?
Средно са около 10-15 при подбора на донорите. До сега сме вземали дневно 6-7 до 8 човека. А кръв има ли достатъчно, не само за кръвната плазма? За жалост, там нещата са малко по-трагични от обикновено. Рязко спадна кръводаряването, хората са притеснени заради самото заболяване. Освен това спряха плановите операции и ни намаля доста количеството на лична кръв. И така, тогава да апелираме и да има и дарители и на кръв, за да може да се подпомогнат болниците. Господин Пасев, вече има и две нови COVID зони във Варна. Кажете ни и за тях. Да, благодарен сме на община Варна, че успя да активира до болничната помощ, тъй като се оказа, че доста хора имат нужда от преглед, от образна диагностика. Още две ДКЦ-та се включиха в тази кампания, т.е. през целия период на седмицата имаме ангажирано екип с доктор, с медицинска сестра и с образна диагностика и с бърз антигенен тест, което е изключително важно. Само през събота и неделя да потвърдя, че са преминали около 100 човека на ден средно през едното ДКЦ, което работи и събота и неделя. Правихме среща миналата седмица и с частните медицински центри, които имат образна диагностика, което също е идея да се включат те в помощ, така че да разтвариме изцяло болниците от към прегледа. Благодаря ви много за това, че бяхте с нас тази сутрин. Още веднъж да апелираме, че има нужда от кръводарители и дарители на кръвна плазма. Благодаря ти, Силвия. Толкова по темата COVID-19 за момента. Ще продължим в минутите след 8, но с акцент образованието. Знаете за предложението всички ученици да минат на дистанционна форма на обучение. За и против ще говорим за това. Продължавате да изпращате вашите сигнали, въпроси и коментари по тази тема. Сега обаче отваряме нещо друго, което също коментирахме в предаването ни миналата седмица, гледна точка обаче на депутатите, които се съобразиха с ветото на президента Румен Раде върху промените в Закона за транспорта. Знаете, държавния глава не беше съгласен с текстове, които могат да криминализират така нареченото споделено пътуване. Според текстовете се предвиждаха наказания от 2 до 5 години затвор, а при големи нарушения и до 10 години. За това ще говорим в следващите минути. Както виждате, вече тук е Магдалена Милтенова, председател на Конфедерацията на автобусните превозвачи. Добро утро! Добро утро на вас. А в разговора ще включим и по Viber Радка Мандилова, която пък е председател на Национално сдружение Случайен превоз. Здравейте и на вас. Надявам се, че се чуваме добре. Добро утро, чуваме. Двете гледни точки ще имаме в този спор, защото оказва се, вие готвите утре протест. Защо? Точно така. Готвим протест, защото нерегламентираният превоз на пътници е един много сериозен проблем. За нас многократно в това студио сме говорили по темата. Повече от 10 години датира този проблем. Явно и видно е, че с административни мерки това не може да бъде решено. И съответно, когато се изчерпат тези възможности, следва да се прибегне към наказателна мярка, както е в много други стопански отрасли, като дърводобива, въгледобива, риболова и така нататък. Реципрочно ли обаче е наказанието, което беше предвидено в закона с тези разпоредби? Казаха, твърде сурови са те. Затвор. Ами аз ще ви кажа, че за дърводобива най-суровото наказание е до 15 години. Да, този аргумент чухме в нашото студио от депутатите, но аз ви питам от експертна гледна точка. В крайна сметка, това е ли единственият начин да се справим с сивия сектор? Вижте, от експертна гледна точка, какъв ще бъде размера на наказанието, ще определят народните представители. От наша гледна точка, като бранш, който има сериозен проблем с сивия сектор, ние настояваме това деяние да бъде инкриминирано. И това трябва да се случи, защото... Прощавайте. Ние в момента сме изправени в една много деликатна ситуация, още повече с пандемията от COVID-19, при която ние на практика няма как да оцелем, няма как да се справим. Не може пред всеки автобус да пътува нерегламентиран превоз на цената на билета, не може постоянно да се организират нерегламентирани превози по направленията в цялата страна, така и по международни направления, и ние да очакваме държавата да ни подпомогне. Няма как да се случи. Госпожо Мандилова, да ви включим и вас в този разговор. Вие пък, доколкото разбирам, сте на другата страна и в общи линии сте съгласни с това вето и преработката на текстовете, така ли е? Да,
По принцип ние сме солидарни с нашите колеги. Нерегламентирания превоз категорично трябва да бъде отстранен от пазара, но подобно безумно нормотворчество ние не считаме, че трябва да подкрепяме и категорично се обявяваме против въвеждането на разпоредби в наказателния кодекс. Първо по този начин с закона за допълнение и изменение на кодекса на търговското корабоплаване, което противоречи на всякакви юридически техники и всякаква здрава човешка логика. Това първо. И второ, за да наказваме някой за нерегламентиран превоз, първо трябва да го регламентираме този превоз, тъй като не може да накажете някой за нещо, което не съществува, за прегрешение, което не съществува. И от друга гледна точка, ние работим в туризма предимно, т.е. членовете на нашето сдружение обслужват туристическия сектор, където такива превозни средства с до 8 места се използват масово и то легитимно. Т.е. фирмите издават фактури и возят туристи, като не взимат на никого пътниците. Ние нееднократно сме предлагали, в това число и на колегите, да седнем заедно и да разработим достатъчно така устройващи всички страни и разпоредби, които да влязат в закона за автомобилните превози и които да дават възможност на всички хора, които желаят да извършват икономическа дейност с подобен тип превозни средства, да могат да го направят, да се лицензират редица държави от, не само от Европейския съюз, но и извън Европейския съюз, това число Сърбия, Турция, Македония. Имат такива разпоредби. Ние няма нужда да откриваме топлата вода. Ние просто можем да се научим от... Ако ще не от съседите, ами от по-развитите в законодателно отношение държави, Австрия, Германия, Швейцария, и да постигнем една разпоредба, която ще устройва наистина всички страни засегнати в този казус. Звучи ли логично това? Ами сега ще ви кажа. Звучи логично, когато извършвате нерегламентиран превоз на пътници. За съжаление, колегите в момента заявяват, че те години наред са в сивата икономика. И тук ще бъде добре госпожа Мандилова да обясни на прокуратурата как се извършва превоз с 8+1 места, как години наред са го извършвали, въз основание на кой закон са го извършвали, защото, извинявайте, регламент 1071 е категоричен. Превоз на пътници се извършва с 9+1 места минимум. Оттам нататък нашия закон е синхронизиран с европейските правила. Това означава, че всеки, който до настоящия момент си е позволявал да извършва превози с 8+1 места, било туристи, било други пътници, е в сивата икономика и с цялото ни уважение към колегите, но ние ще сезираме и главна прокуратура, ще сезираме и НАП, ще сезираме изпълнителна агенция автомобилна администрация и ще бъдат извършени проверки на абсолютно всички тези превозни средства, с които са извършвани тези превози. Няма закон в страната в момента, който да разрешава това превозно средство да се ползва. И ако госпожа Мандилова смята, че понеже те работят в сивата икономика, ние сме длъжни да легализираме сивия сектор, моето уважение, но няма как да се случи. Госпожа Мандилова, отговорете на това. Ами първо, няма закон в страната и в Европа, който да забранява да се използват такива превозни средства. Тоест към момента нито е забранено, нито е криминално да се работи с 8+1 места. Това, че те не попадат... Кой закон го разрешава, госпожо Мандилова? Кой закон ви разреши да ползвате 8+1, след като закона за автомобилни превози... Тя това казва. Ето, аз казвам... За да извършвате в професията автомобилен превозвач, за да извършвате обществен превоз на пътници, за който госпожа Мандилова в момента говори, за който ние говорим. Вие трябва да имате лиценз. За да бъдете лицензиран, трябва да ползвате превозни средства 9+1. Да обясни госпожа Мандилова защо ползват 8+1, аз ще ви кажа. Защото 8+1 няма тахограф, защото 8+1 не подлежи на контрол, защото 8+1 може да се управлява с категория Б неправоспособни водачи за превозване на пътници. Госпожа Мандилова. За това. Така ли е? Ами, знам, може би е най-добре да се поинтересувате как е в другите държави преди да коментираме по-нататък, защото очевидно колежката си изпуска нервите по казус. Аз разбирам, че това е голям бич. Извинявайте, ние сме в България. Ние сме в България и спазваме в момента законите, които лоши, хубави, действащи, трябва да се спазват. И всеки, който не спазва тези закони, подлежи на съответните санкции. Така че ние няма как да бъдем спокойни в една такава ситуация, в която се оказва, че в момента сивия сектор излиза на бял свят. Излизат всеки божи ден нови и нови сегменти от сивата икономика. Извинявайте, но всеки, който иска да работи в тази държава, да си плаща данъците и да работи по правилата. Вие мислите ли, че сте в сивата икономика и че сте в сивия сектор всъщност и пречете на легалните превозвачи в този момент?
Първо, категорично не мога да твърдя, че сме в сивия сектор, тъй като ние сме лицензирани превозвачи, които имат и 50 местни автобуси, 30 местни автобуси, изключително широк набор от превозни средства. Но тук не е въпроса в това. Тук е въпроса, че Конституцията на Република България защитава свободната стопанска инициатива на гражданите. Тоест, всеки, който би искал да започне бизнес, би трябвало и този бизнес не включва нещо, което е изконно неморално, като убийството или кражбата, или трафика на хора, за каквото се предвиждат и такива наказания, каквито искат колегите да въведем сега за всеки, който си е купил 8-местен бус. Всеки, който иска да започне някаква икономическа дейност, би трябвало държавата най-малкото да не му пречи да го прави. Стига да е законно, нали? Всички се обединяваме върху когато това. Вече бранша, когато вече определен бранш започва да пречи на хората да работят в условията на нормална конкуренция, тук вече говорим за лобизъм, дори не и за нормално... Прочите, всъщност, едно от основните обвинения беше, че големите в момента се опитват така да... Вижте, вие смятам, че и вие, и вашите зрители ме разбраха много правилно. Има закони, които трябва да се спазват. Аз мога ли да си направя частна телевизия с презумцията, че ще гледат по-малко хора, ама да не си извада лицензиите съответните? Не мога. Има закон. Свободната стопанска инициатива в страната е разрешена. Но ние имаме определени законотворчески дейности, които казват как това ще се случи. Госпожо Милтенова, имаме зрителски въпрос към вас. Защо превозвачите системно не спазват маршрутните си разписания и по този начин нарушават националната транспортна схема и какви санкции предлага за това, вие, т.е. предвижда ли някаква наказателна отговорност? Георги Чолаков ви пита. Сега, аз ще ви кажа, че ако така продължаваме с нерегламентираните превози, в момента над 100 общини са без транспорт, съвсем скоро цяла България ще остане без транспорт. Поради простия факт, че няма как всеки, на който му хрумне да си купи лек автомобил и да извърши обществен превоз на пътници, може да прави това безнаказано. Няма как това да се случи, разбирате ли? В момента това се случва. Какво планирате санкции утре? Има за превозвачите, но тук ще спрем да правим това нещо, защото в края на краищата не може вие да носите санкции за това, че не сте изпълнили един курс. Не сте го изпълнили, защото няма пътници, защото преди вас пътува лек автомобил. А споделеното пътуване, впрочем, сега ми давате повод това да ви попитам, защото много хора казаха, посякът на споделеното пътуване е много популярно в социалните мрежи. Споделеното пътуване според вас търговска дейност ли? Според вас? Според нас не. Споделеното пътуване, обществен превоз на пътници. Няма как да изключим нещо, което не е търговска дейност. Вижте, днес слушах заповедта на здравния министър и той казва, остава да работи обществения транспорт. Как имаме дефиниция, когато трябва да наречем обществения транспорт по този начин, а нямаме дефиниция, когато говорим за наказателния кодекс? В крайна сметка, обществен превоз на пътници означава търговска дейност. Тя е дефинирана в закона за автомобилните превози и споделеното пътуване не е търговска дейност. Всеки, който спекулира с това нещо и плаши хората, не прави добро на обществото и на държавата. Защото в държавния бюджет не влизат средствата, които потъват в така наречените нерегламентирани превози. Ние утре ще протестираме в страната и това, което ще направим, пак повтарям, ще сезираме главна прокуратура за всички тези нерегламентирани превози. Секунди и за вас, госпожа Мандилова, вие няма да се включите очевидно в протеста утре. Какво ще предприемете? Ами няма да се включим в протеста. Ние отново отправяме нашия призив и нашето предложение не само към колегите, но и към всички парламентарни групи и към всички институции, ангажирани с транспортната дейност в България. Нека седнем и да видим какво са направили съответните органи в другите държави, да възприемем някоя добра практика, да я интегрираме в българското законодателство. Наистина, в крайна сметка всички се обединявам върху това, да бъдем и безопасен превоз и така нататък. Продължавате дискусията, очакваме и вашето предложение, разбира се. Само последни думи. Госпожа Мандилова можеше да даде предложенията си юли месец, когато закона се измени, закона за автомобилните превози. Той сега пак ще се промени, вижте, очевидно, така че много лесно е да искаме да променим нещо, когато вече инкриминираме една сива дейност. Добре. Продължаваме тази тема. Каним ви отново, за да наистина видим какво ще се случи от нататък, защото в крайна сметка всички сме и пътници в даден момент. Новините.
Здравейте отново, уважаеми зрители. Вече ви казах, важната тема за образованието ще поставим в нашето предаване и днес. Знаете, от вчера учениците трябваше да се върнат в клас. Сега се предлага обаче от петък вече за всички да важи дистанционното обучение, свързано, разбира се, и с новите мерки, предложени от здравния министър, свързани с ограничаването на COVID-19. Онлайн или присъствено обучение, тази дискусия предстои сега в нашето предаване с много различни гледни точки. Тук при мен е доктор Юлиан Петров, синдикат образование. Здравейте! Добро утро! В разговора ще включим и Михайла Божанкова от Обединени родители и Галя Бачева, също родител, която обаче подкрепя дистанционното обучение. Ще бъдем и в едно столично училище, но едно по едно, за да може наистина да видим различните гледни точки. Доктор Петров, сега предложените промени, всички дистанционно от петък. За и против, вашето мнение? Моето мнение, което олицетворява огромна част от учителите, защото ние правихме множество проучвания и изследвания в тая посока, кореспондира с това да бъде избрано дистанционно за цялата система. И всъщност аз мисля, че правилният дебат на този етап и тази сутрин не е дали дистанционното е достатъчно ефективно, колкото редовния учебен процес и всъщност приборване на единия с другия вариант. Въпросът е каква е ситуацията в момента, колко е инфарктна ситуацията в образователните институции и как ние да излезем от тая много трудна ситуация. И доколко е толкова трудна ситуацията според вас? Всъщност цифрите ни показват сами по себе си, че е чак толкова трудна, защото някъде около 2% са учителите, които са заболели от COVID, а всъщност около 250 училища са само в дистанционна среда. А всъщност в едно училище, ако над 10% от учителите са отсъстват по някакви причини, вече е много трудна организацията, защото няма кой да замесва. Но всъщност тук има и няколко други фактора. Освен тези, които са болни от COVID, има много други учители, които са болни от други болести. Има много учители, които започнаха и ползват платен отпуск или неплатен отпуск. И веднага казват, това не е за първи път. И минали години имало грипна епидемия, имало и други заболявания. А само, че миналата година не се правише статистика всеки ден колко учители са починали, защото вчера имаше и такава статистика, че всеки ден умира поне по един учител и така. Сега не знам дали умирал миналата година. Със сигурност имало и колеги, които са си отивали. И това е голяма трагедия и моите съболезнования към семействата на всички, които са изгубили живота си тия последни няколко месеца. Но в крайна сметка в момента тази нагнетена обстановка, това постоянно говорене в тази посока, то няма новина, която да ни започва по този начин, рефлектира и към образователната система. Тя рефлектира към учителите и те всъщност се чувстват много несигурни, макар че в едно училище всички мерки са изпълнени по най-прецизния начин. Но въпреки това там има една общност, която контактува. Какво искате да кажете, че сега тези мерки са по-скоро превантивни? Искам да кажа, че дори са закъснели тези мерки към образователната система по усещането на българските учители. Но мисля, че това са единствените възможни в тази ситуация. Далеч не коментираме за извънредното положение, което или извънредната ситуация, която ще продължи до март месец. Ние коментираме следващите 2-3 седмици, които трябва да преминат през този етап. Нещо, което прогнозирахме и миналата седмица, и преди 2-3 седмици. И мисля, че това е единственото възможно, което може да се случи. Казахте, без да преборваме дистанционно с редовен учебен процес. Казахте усещането на учителите. Предлагам ви да видим какво мислят родителите, като си говорим за това, че в крайна сметка се прилага дистанционно обучение. Ще включим в нашия разговор Галя Бачева, която именно за едно такова дистанционно обучение. Здравейте, госпожо Бачева, защо искате Здравейте. Такова обучение в този момент? Разбира се, защото основният приоритет при дадената ситуация трябва да бъде здравето на всички. Аз съм преподавател, освен всичко, и знам, че образованието е много важно, но то не е по-важно здравето на хората. Като казвате, че сте и преподавател, няма ли обаче и основното притеснение за това, че качеството на образование в онлайн среда е съвсем различно, особено за малките деца е много трудно? Да, съгласна съм, че за малките е малко по-сложен казуса, и аз смятам, че ако нещата се бяха случили по-рано, може би дори и сега, има така възможности да се предприемат по-балансирани стъпки. Ако децата над 5-ти клас не са в училище, те ще освободят класни стаи, в които според мен могат в по-малки групи да бъдат разделени малките,
възпитателите да се включат в целодневното им обучение, което означава, че и самите учители ще са по-защитени, защото те биха работили с 10 до 15 деца. Самите деца, разбира се, могат да са на по-голямо разстояние едно от друго. При дадената ситуация в момента не знае дали това е възможно. Все пак има хора, които ще вземат тези решения, но така или иначе много е важно да защитим всички, да съхраним здравето на всички. Не смятате ли, че трябваше да се изчака поне да видим, например, носенето на маски и в класните стаи нямаше ли да даде някакъв резултат? Ами аз мисля, че за носенето на маски е излишно да се коментира, защото няма лекар, няма интелигентен човек, който да не ви каже, че маската определено не е. Дори самия министър на образованието призна, че при носенето на маска постоянно има ограничаване на достъп на кислород до мозъка. Аз ви питам, защото стана задължително в последно време. При това беше препоръчително за в клас, имам предвид. Тази мярка. Не, аз съм се опитвала да работя с платнена маска. Просто човек не може да остане много дълго време с такава маска. Повече от 10-15 минути просто не е практично, особено да караме децата. Като родител ви питам, няма ли вече това допълнително да натовари и родителите с организацията вкъщи, особено ако е повече от едно дете, остане вкъщи на обучение? Да, разбира се, че това е, може да бъде проблем за много хора в домовете им, но в момента всички трябва да разбереме, че ние ще трябва да излезем от комфортната си зона. Докато има лекари, които от месеци не са спали нормално, не може всички други или повечето от другите хора да очакват, че нещата за тях няма да се променят и че те ще бъдат просто лесни и някой друг трябва да свърши нещо, за да им благодаря помогне. Благодаря ви. Благодаря ви за това включване в деня започва. И така чухме мнението на един родител, който е по-скоро за въвеждането на такава рестритивна мярка. Но, доктор Петров, другата опасност съществува ли изобщо тази учебна година да бъде обявена за нулева? На този етап такава опасност няма. И всъщност три думи за дистанционното обучение. Безспорно, той може да бъде много успешно, ако се провежда както трябва, ако се използват добри образователни платформи. Според вас както трябва? Да, мисля, че много, много напреднахме в тази посока. Вече фокусирахме правилните образователни платформи, но тук искам да кажа нещо друго, което е много важно. По отношение на обучението, дистанционното обучение е ефективно, но по отношение на социализация, по отношение на възпитание, няма как да компенсира. И това е нещо, което е всички специалисти го казват. Всички възрасти. Да, но аз ви питам етапи за това, защото имаме и много такива зрителски мнения също така. Ако за големите ученици някакси онлайн средата не е нещо непознато и биха могли да се справят, то за малките, особено първокласниците, как учиш едно дете да пише и чете онлайн? При малките ученици това е много трудно постижимо и трябва да има така много осезателна намеса и помощ от родителите. Нещо, което пък поставя така в много трудно отношение дори огромна част от българските родители и от българското общество, защото те са свързани с този етап, с първи и четвърти клас и с детската градина и респективно, която също се обсъжда, че от четвъртък ще бъде в където може в дистанционна среда, но дистанционно обучение, детски градини е предизвикателство и да, ще се провежда, много общини започнаха и правят го, но там вече нещата са много така специални и много по-скоро се компенсира това отсъствие на контакта с учителя и с образователната институция. Ще се възползвам от това, което казахте, именно за да отидем сега в една класна стая, за това как се организира учебния процес. Боряна Черганова ще ни покаже. Добро утро, Боряна. Криси, добро утро. Точно след 3 минути тук ще започне часа на първи в клас в 119-то училище. Виждате, малчуганите трябва да са около 24 в клас. Тук са само около 13 до 15. Успявам да ги преброя. Дали са болни, дали са под карантина, все още не се знае. Но това вероятно ще са едни от последните им часове в класа за 2020 година. Затова предлагам да ги питам как се чувстват и дали биха учили от вкъщи. Добро утро! Би ли учил вкъщи или в клас си по-добре? В клас ми е по-добре. Защо?
Защото съм с приятели. Така е, факт. Госпожата, която днес ще преподава и ще започне часа точно след една минута, няма да ви отнема много време. Притеснявате ли се за онлайн обучението на децата в първи клас? Не, не се притеснявам. Ние вече преминахме през една седмица такова обучение, тъй като те бяха под карантина и се справиха се добре. С помощта на родителите, мисля, че ще се получи и сега. Така е, за и против въвеждането именно на тази по-строга мярка всички деца да бъдат онлайн и дистанционно? Извинявайте, не чух добре въпроса. За и против тази мярка? Към момента може би за, защото положението е много тревожно. Аз виждам колко деца отсъстват. Една голяма част от тях вече преминаха доброволно към обучение от разстояние. Така че към момента за. Часът трябва да започне, затова, уважаеми зрители, ние ще се излижим съвсем лекичко от класа. Ученици, да имате един прекрасен и успешен ден. А ние продължаваме разговора си тук с заместник-директора Симеон Ангелов и с Вирджиния Трайкова, която е педагогическия съветник. Как ще се отрази от онлайн обучението на децата? Една голяма част от учениците вече така провеждат часовете си в 119. За съжаление, при 5 и 12 клас наистина ще има много голямо натрупване на престой вкъщи, защото те от началото на ноември вече са в дистанционно. Това означава, че те в цели 2 месеца ще прекарат обучение от домовете си. Това обаче е за добро, да се надяваме, тъй като се оказва, че наистина пандемията се разраства с особено бързи размери. Как ще се отрази на психиката на децата обаче? Това, което забелязахме и при предишното дистанционно обучение, че максималната стабилност психическа на учениците е максимум 2 седмици. След което те започват да се преуморяват, започват да усещат липсата на комуникация с приятели, на това да бъдат сред хора и всичко това им се отразява на възможностите за възприятие. Виждаме, че децата в първи клас са без маски в класните стаи. Преподавателите притесняват ли се от този факт? Колко болни има всъщност в училището от преподавателите? Има притеснение. Всъщност за децата не е задължително носенето на маски, освен по договорка вътре в класа. Учителя задължително носи маска и спазва някаква дистанция. Притеснение, разбира се, има, защото за последните 4 седмици всяка една седмица карантинирам между 2 и 4 класа и то само от начален етап, което е много. И хората виждат това опустяването на коридорите и се притесняват, защото те може да са следващите. Преподавателите как реагират с взимане на отпуск, болничен? Как всъщност реагират, когато трябва да са на работа, притесненията са по-големи? При нас колегите са много отговорни и до този момент нямаме подадени заявления за отпуск поради притеснения. Онлайн обучение до края на годината възможно ли е наистина? Започнем с този въпрос, нека да завърши с него. Според мен е възможно, защото ние вече го реализирахме в края на предходната учебна година. Подготвени сме, нашето училище, адекватни сме към ситуацията, мисля, че няма да имаме никакви проблеми. Ще успеят ли обаче децата да наваксат материал, който така или иначе се взима малко по-трудно и вече на по-бавни обороти? Според мен ще успеят. Материалът ще бъде взет. Въпросът е как ще бъде усвоен. И дали наистина ще имат възможност да получат адекватни знания. Това е основният въпрос. Притесненията наистина са големи. Учителите се притесняват за здравето си, за това как ще се отрази на семействата им, но те са и много отговорни. За съжаление, цялата тежест пада върху тях. Същевременно с това, при малките има изключително голям проблем за това да усвоят изцяло материал, особено първи и втори клас. Всъщност проблема е най-голям там. Така е. Какво обаче ще се случи? Остава да видим утре дали ще бъде взето и прието това решение от петък всички ученици да преминат в дистанционно обучение. Ако е така, това означава, че това са последните дни в клас на 2020 година за всички ученици.
Благодаря ти, Боряна. Ние продължаваме разговора в нашето студио с доктор Илиян Петров от Синдикат Образование. Няколко неща ми се иска и от този разговор, който видяхме преди малко, сега и да дискутираме с вас. Първо, за усвояването на материала. Възможно ли е учене и през лятото? Безспорно е възможно, но притесненията на колегите ни са в посока дали ще се усвои материал. Аз преди малко казах така големия дефицит на дистанционното е възпитанието и социализацията. Това няма как да се направи през дистанционно обучение. По отношение на материала, тук искам да кажа нещо много важно. Учениците, които внимават и наистина са на ниво при редовния учебен процес, те са на ниво и при дистанционното. Учителите, които водят добре своите часове, със сигурност те се справят сега много добре с дистанционното. Тоест едно дистанционно, ако се води както трябва, аз смея да твърда, че в огромен процент се прави така, дефицитите са много малки в тая посока, но дефицитите са по отношение на възпитание и социализация, които всъщност пък бяха камъчето, което прикатурваше колата, когато броим матурите и всъщност външните оценявания. Нещо повече да припомним, че извънкласните дейности също са забранени и тук също възниква този проблем. С една страна талантите на децата, от друга страна спортуването, нещо, което години наред също е проблем. Безспорно е така. В момента обаче ситуацията е много, много специфична. Тя е много трудна. Това е най-трудната ситуация в нашия живот за българското образование. В момента борбата е за спасяване на учителя, за спасяване на неговото психическо и физическо здраве. Или за душата на учителя, както всички го отбелязаха. И така. Този смисъл. Трябва ли да има времеви обхват на дистанционното обучение? Да речем за две седмици, само за три седмици. Аз мисля, че всичките коментари са били най-много до Коледа и след това трябва да направим абсолютно така добър, перфектен анализ и просто при някакви много лоши показатели да го продължим и така. Въобще не коментираме до края на учебната година. Коментираме до Коледа и след това да се започне и след това съм сигурен, че може да се приложи пак диференцирания подход. Но не сме помислили социалните партньори да разширим тая рамка до март или до края на годината. Нека да видим какви ще бъдат показателите, на къде ще се развиваме като държава по отношение на заразените, но съм сигурен, че до Коледа нещата ще бъдат, така искам да бъда оптимист в тая посока, ще бъдат много по-добре и ще можем вече да приложим нещо, което е по-ефективно и по-добро и нещо, с което започнахме началото на учебната година. Ще продължим разговора с вас, но ви предлагам сега и още една гледна точка да чуем в нашия ефир. Да е тази на Михайла Божанкова, отново родител от Обединени родители. Добро утро и на вас. Вие сте против въвеждането на дистанционното обучение, след като чухте всички аргументи до момента, променили се мнението ви? Добро утро. Не, нашата позиция продължава да бъде в подкрепа на присъственото обучение и то присъствено обучение без маски, без страх и без всяване на излишна паника. Дистанционното обучение още от миналата година се доказа като не до там ефективно. Докато имаше училища, които се справиха отлично и брилянтно с тази задача, се оказа, че има и много пропуски, които се видяха още тогава. В момента те единствено се задълбочават и просто не се направи такъв алгоритъм, който да гарантира, че дистанционното обучение ще гарантира едно добро усвояване на материала, една ангажираност от страна и на учители и на ученици. И в крайна сметка това, което виждаме в едно недалечно бъдеще, по принцип вие знаете, че образованието е срещането на три интереса. На учителя, на ученика и на родителя. И в момента този баланс е абсолютно разсипан. Първо, защото се внуши в обществото, че училищата са едни инкубатори на зарази, че учениците са опасни, вследствие на което учениците се притесниха изключително много, учителите започнаха да се притесняват изключително много, при което се вдигна и заболеваемостта при тях. Между другото, бих искала да отворя една скоба. Миналата седмица министър Вълчев в едно предаване каза, че заболеваемостта при учителите е нормална, каквото и да значи това, но пък в администрацията на МОН е 4 пъти повече. А което, нали, поставя под въпрос защо администрацията на МОН не е затворила, училищата затварят.
От друга гледна точка, когато е когато в обществото се всява такъв ужас, че децата разболяват и убиват родителите си, това е един ужасен психологически товар, който нито едно дете не бива да носи и отваря врати за злоупотреби, както от страна на ученици, на които не им се учи и знаят, че няма да бъдат санкционирани, защото ситуацията е такава, че учителите са склонни да правят компромиси. От друга страна, учителите, които са склонни да не преподават, защото знаем, че има много случаи, в които те казват, научете този урок или ето тук в тази платформа има една много интересна и подходяща платформа за усвояване на уроци и много учители напоследък се, изтарикатяват да я ползват. Казват, вижте този урок, после си направете теста и ще коментираме. Но госпожо Божанкова, факт е, че има проблем, нали? Така, това, което коментирахме, че и, за съжаление и учители загубиха битката с COVID-19, починаха, оставиха си раци. Да, и за съжаление това е огромна трагедия, защото се случва не само с учителите, случва се и с продавачите, случва се и с банкерите, случва се и с лекарите, случва се с абсолютно всички професии. И може да, нали, в близко бъдеще това, което виждаме е, че в момента, в който родителите и учениците видят, че могат да се справят сами без учителите, ние ще имаме едно огромно множество от спасени безработни учители, от които просто няма да има смисъл. Родители ще се справят ли наистина с това да помагат на децата си да учат онлайн? Ами тези до 12 години нямат особен избор, защото по закон децата до 12 години не могат да бъдат оставени сами. Тоест, дистанционното обучение автоматично значи един родител вкъщи, което, нали, води други икономически проблеми. Сега няма да ги обсъждаме, но това ангажиране на, на родителите със сигурност, просто прягането на цялата тази енергия да помогне на учениците си, неминуемо ще донесе точно това разсипване на и без това скапания, сразения и авторитет на учителя в обществото. Надявам се, че все пак авторитета е такъв, какъвто трябва да бъде наистина, защото учителите го заслужават и в тази ситуация. Благодаря ви, госпожо Божанкова, за това включване. Възползвам се от това, което и последно говорихме с вас, за да прочета още едно мнение на наш зрител. Стевка пише, дистанционното обучение на деца от 3 до 7 години значи един родител да не работи, за да помага в обучението, да му осигурява липсващата среда в училище. Моето дете ходи на детска градина от 1 юни и не е имало никакъв проблем нито в яслата, нито в детската градина, нито един случай на и на учител. Много са такива мненията и сега веднага ви питам, защото и това е много чест въпрос, който се задава. Всички учители ли според вас могат онлайн да, да преподават? Запознати ли са достатъчно добре с платформата за обучение? Защото имаме и такива сигнали, че някой казва, аз не мога да преподавам. Не ми е ясна тази платформа. Аз мисля, че огромна част, поне 95% от българските учители вече започнаха и преподават добре. Всъщност, то платформите и образователни... Имаше ли обучение на учителите? Имаше обучение такива на учителите. Разбира се, предстоят още много такива обучения, но мисля, че... Тоест не може справят... това да е оправдание за учителя. Аз не мога да вляза, не мога да преподавам. Не е оправдание, макар учителите да са с висока средна възраст. Аз уважавам мнението на родителски организации, на родителя. Те бяха много емоционални. Те си прави за себе си, но оттам насетне ние сме национални, социални партньори и търсим национален консенсус. Та е трудна ситуация. Разбира се, дистанционното обучение на децата от 3 до 7 години е някакъв абсолютен компромис, който да ни ги откъсни в тая трудна ситуация от образователната институция. Да генерира възможно най-малко дефицити. И това е борбата на този етап. Защото в едно училище, както казах, като има около 10% болни учители, много от такива училища има, няма как да се организира редовния учебен процес. Няма кой да работи, няма кой да влезе да замесва. Господин Петров, обаче компромисът тук се търси. Какъв е той? Защото, както пише, да речем, и Виолета Попова на нашата фейсбук страница, всички родители, които са против обучението в училище, знаят ли какво правят децата им след като се върнат от училище? Защото по цял ден гледам групи от по 5 до 15 деца, които се забавляват на детската площадка пред прозореца ми без маски, нос до нос, така че нека тези родители първо да научат децата си на дисциплина, след това да развиват теорията, че трябва да учат и дистанционно. Тоест за живота и извън училище това говорим. Е така, аз не искам и никой български учител не е казал, че вижда в децата като носители на някакъв вид зараза и така. Нека да ни коментираме откъде е дошла заразата, къде е отишла. Може би в това е правилността на мерките на правителството, че за
затварят много сектори и по този начин ще се опитат, надявам се да успеем всички заедно, да минимизираме тая зараза, да я намалим и всъщност да можем да започнем след 2-3 седмици нормално, това което е борбата. А оттам насетне тези 3 седмици няма да доведат до дефицити, които са непреодолими в следващите няколко месеца. Но това и е като вече професионалисти и наистина представители на синдикат образование ви питам нещо друго, което пък учители и възпитатели в детските градини поставят като тема. Заради първата вълна на коронавируса много от тях останаха без платен отпуск. А сега какво се случва, когато отново не работят? Това е добър въпрос. Това го мислихме вече от няколко дни. И всъщност най-вероятно утре ще бъдат гласувани тия мерки. Ние като социални партньори ще предложим и така ще искаме да договорим още допълнителен платен отпуск, най-вече за учителите, работещи в детски градини и за непедагогическия персонал, които не могат, всъщност трябва да излязат в неплатен отпуск и по този начин можем да ги изгубим, а те са много важни кадри. Виждаме, че колко е трудно сега да намерим заместници тогава, когато трябва да се замесва някой учител, който е болен. Тъй, че ще направим всичко възможно, за да не изгубим нито един учител, най-вече в предучилищната възраст, от системата, да можем да ги запазим и мисля, че ще намерим решение така. Да, за детските градини ясли това е много важно, защото наистина има такива, които сега питат в неплатен отпуск какво ще правим. Ами ще намерим решение. Аз им гарантирам, че ще ги запазим в системата. Мисля, че имаме много добър диалог с Министерство на образованието, с министър Вълчев, за който му благодарим за чудесните решения, които бяха много трудни. Сега също предстоят трудни решения, но ще запазим българските учители и така искам да успокоя колегите, че ще намерим допълнителен решение отпуск, за тях. Какви параметри бихте поставили до края на мерките? Фокуса за сега е до края на годината. Следващата година ще говорим наново, защото ние в момента подписваме един анекс, който започнахме да го подписваме, но някои от колегите в отрасловия съвет по здравословни причини са го подписали. Сега наново ще подготвим един нов, който най-вероятно ще включим и 10 дни за непедагогически персонал. 10 дни допълнителен отпуск. 10 дни за учителите в детски градини и евентуално за непедагогическия персонал, за който също трябва да помислим. Това е добра новина в нашия ефир, за което ви благодаря. На финала сме съвсем на нашия разговор. По този начин ли трябва да бъдат гласувани мерките според вас или все пак трябва да се мисли за някакво диференцирано онлайн или и присъствено обучение? Ако погледнем с фокус до Коледа по този начин, всъщност да спрем да говорим до края на учебната година, мисля, че много е далеч този край на учебната година. Добре. И съм сигурен, че от януари месец ще започнем по същия начин, както започнахме на 15 септември. Благодаря ви много за това гостуване. Да видим наистина как ще бъдат приети и гласувани тези промени и тези предложения. Дано те да имат своя реален ефект в крайна сметка, на което всички надяваме се надяваме. Своя здравен преди всичко ефект. Да. Сега към нещо друго, което също следим. Качеството на въздуха. Той в Европа се е подобрил през последните месеци заради карантинираните по света по време на пандемията. Това се посочва в изследване на Европейската агенция за околната среда. Същевременно обаче, според изследването, България и още 6 страни в Европейския съюз са надвишили нормите на фини прахови частици във въздуха през 2018. За качеството на въздуха днес ще разберем сега от София и Цветкова. Добро утро! Здравейте! Намираме се в измервателната станция на Изпълнителна агенция по околна среда в София. Да, точно така, това е един от изводите на Европейската агенция по околна среда за 2018 година. То е събрало в себе си над 4000 точки на наблюдение в Европа. Според това изследване, замърсяването на въздуха с фини прахови частици е причинило около 417 000 случая на преждевременна смърт в 41 европейски държави. А какви са стойностите у нас в момента, ще разберем сега от Тодорка Петкова, главен експерт в Изпълнителна агенция по околна среда. Добро утро! Мръсен ли е въздуха в момента? Добро утро на вас и на вашите зрители. В момента апарата за фини прахови частици показва 36,3. Това е моментна стойност, тя е динамична. Преди малко беше 35-31. И сега е 36. Нормата, средноденонощната норма за фини прахови частици е 50 микрограма, осреднена за периода от 0 до 24 часа. В момента е 36,4, но не можем да кажем дали е превишена, тъй като нормата е средноденонощна, а тази стойност е моментна.
Кои са показателите за замърсяване на въздух? Основните показатели за качеството на атмосферния въздух, които се контролират в Изпълнителна агенция по околна среда, са фини прахови частици до 10 микрона, серен диоксид, азотен диоксид, озон и въглероден оксид. В кои градове в България се наблюдава най-силно замърсяване на въздуха? Основен причинител на замърсяването на въздуха са фините прахови частици. Те имат сезонен характер. С настъпване на отоплителния сезон започват да се изгарят твърди горива в домакинствата и съответно се покачват концентрациите на фини прахови частици. Най-високи концентрации в годишен аспект се наблюдават в Пловдив, в Видин, в София, като в София, тук в Павлово и в Хиподрума са основно високите стойности на фини прахови частици, но те са близки по стойност с другите пунктове за мониторинг на територията на Столична община. Всяка година се наблюдава замърсяване на въздуха през студените месеци. Каква е тенденцията спрямо предходните години? Аз съм направила една извадка през годините от 2010 година до 2019 година, тъй като това са завършени години. Значи по отношение на брой превишения на среднеденонощната норма, най-високи стойности са отбелязани, най-голям брой превишения са отбелязани в Перник, в Видин, в Пловдив, замърсяванията с фини прахови частици от 365 дни се наблюдават в около 200 дни. Това са данни от 2010 година. През 2019 година от графиката това са сините стълбчета. Максимален брой превишения на нормата се наблюдават в Пловдив и са под 100. По отношение на средногодишната норма за фини прахови частици, тенденцията е същата към подобряване качеството на въздуха по този показател. Максималната концентрация, годишна концентрация, отново е регистрирана във Видин и Перник, някъде около 75 микрограма в годишен аспект при норма 40. В годините, както последната година, 2019 година, в повечето места тази норма е постигната. Искам да направя една извадка за 2019 година за София. По отношение на брой превишения на среднеденонощната концентрация за фини прахови частици, най-висок брой са регистрирани от 35 дни допустим брой превишения, са регистрирани някъде около 63-4 в Надежда, следвани от Хиподрума, Гара Яна, Павлово, в Младост, Дружба и Купитото по този показател сме в съответствие с нормата. По отношение на средногодишната концентрация за фини прахови частици за 2019 година в никоя станция няма превишение на средногодишната норма за фини прахови частици на територията на Столична община. Кои са факторите за замърсяване на въздуха? С настъпване на отоплителния сезон започват да се изгарят твърди горива в домакинствата. Имам предвид въглища и дърва. С изгарянето на тия горива се излъчват емисии на фини прахови частици. Това в съчетание с неблагоприятните метеорологични условия, като температурна инверсия, мъгла, способстват и безветрие, способстват за задържане и натрупване на фините прахови частици в ниския приземен слой и съответно апаратите ги отчитат. Могат ли някъде хората да видят някъде в реално време какви са показателите? Ежедневно на интернет страницата на Изпълнителна агенция се публикува бюлетин за предния ден, като в него се отбелязват превишенията на нормите по основните показатели. Освен това, на страницата на Изпълнителна агенция по околна среда има линк, който води до данните в реално време от автоматичните станции на територията на цялата страна. Тоест, ако следвате този линк
който е публикуван на страницата на агенцията, може да видите в реално време, в момента, какви са данните за Руса, за Варна, за Пловдив. Добре, благодаря ви. Това е от тук, колеги. Благодаря ти, Софи. Неведнъж сме поставили тази тема и ще говорим и тепърва за нея, както знаете, особено в зимния период, когато и мъглите също причиняват замърсяване или по-скоро пречат на атмосферата да се причисти. Отново обаче към последиците от пандемията, въпреки че и в момента в Русе отвори врати традиционния коледен базар, той е с наполовина по-малко павилиони. Търговците нямат големи надежди за високи обороти в COVID-кризата, а от общината гарантираха, че строго ще се следи за спазването на противоепидемичните мерки. Още по темата вижте в репортажа на Андрей Кючуков и оператора Тихомир Стоичков. На базара са разположени 12 коледни къщички и тази година е с нова локация – площадът пред операта в Русе. Павилионите са отрупани с коледни сувенири, топли шапки, ръкавици и биопродукти, а някои от тях ще са и с благотворителна мисия. През тази година коледният ансамбъл е съчетан с ледена парзалка, която дава и допълнително празнично настроение. Всичко, разбира се, е при спазване на необходимите противоепидемични мерки. За да бъде избегната опасността от струпвания, е осигурен еднопосочен режим на движение. А служители от Общинското звено за охрана ще следят за спазване на дистанция в най-натоварените часове за посещение на базара. Има си разделителната линия и мисля, че хората я спазват. Повечето са си с маски. Разстояние има. Очаква се и две заведения да предлагат сезонни храни и напитки на посетителите, но през първия ден те останаха затворени. А Станимир Димитров отчита, че с всяка изминала година приходите от продажбата на коледни сувенири намаляват. От 4 години насам. Все по-слабо и по-слабо. В смисъл, всяка година е по-слабо от предната. Тази година и с тази пандемия, какви са очакванията ви? Ами 50% надолу. Все пак предварителната заявка е коледният базар в Русе да работи до 3 януари. Освен него, през декември стотици русенци посещаваха и коледното градче в Букурещ, където 130 къщички предлагаха вкусна храна, греяно вино и сувенири. Тази година обаче заради COVID-епидемията базарът няма да работи. За сметка на това румънската столица ще грее в коледна украса за 1 милион и 800 хиляди евро. И към нещо, което вече сме ви разказвали, но ще видим и резултата от него. В разгара на COVID-пандемията Русенския университет разкри нова медицинска специалност. Тя се нарича лекарски асистент и в нея са приети 30 души държавна поръчка. Повече за това, какво представлява тази специалност и какви празнини в системата на здравеопазването ще запълни, ще научим сега от Теодор Стамбулиев. Добро утро, Теодор! Добро утро! Намираме се в залата, където официално беше открита тази специалност. Часовете днес ще започнат малко по-късно от 10 часа. Тук с нас ректорът на Русенския университет, професор Белоев, и заместник декана на здравния факултет. Професор Белоев, кое наложи откриването на тази специалност и то точно в такива времена? Времената просто съвпадат с откриването на тази специалност. Ние работим от 2 години по този въпрос, тъй като нуждата от такива кадри е много голяма. Подготвихме доклади за акредитация. В края на миналия семестър, началото на юли, приключи акредитацията, но има процедури, които трябваше да бъдат извървяни. И на 11 този месец Министерски съвет взе решение и ние получихме 30 души прием. Общо акредитацията е за 120 студенти, което означава по 30 студенти на година, в бакаларска специалност, 4-годишен курс на обучение. Много бързо успяхме да наберем кандидатите. 30 души, пълната бройка. Проведохме кандидат-студентския изпит в миналата седмица и тази седмица от вчера, понеделник, те започнаха присъствени занятия. Тъй като има и нови мерки, които се вземат, ние тази седмица ще имаме присъствени занятия с тях. Тая седмица имаме и в направление здравни грижи за другите специалности въведени, също присъствени, но от следващата седмица, ако бъде прието решение от Министерски съвет, ние ще излезем също в онлайн. Всички останали наши студенти са в онлайн обучение.
Каква ниша се очаква да запълни тази специалност? Може ли да се направи аналогия с фелдшерската професия? Това е точно новото наименование на досега познатата ни специалност фелдшер. Има много голяма нужда от такива кадри и ние за това започнахме и разкрихме тази специалност. Това са специалисти, които ще могат да дават диагноза, да назначават лечение, заедно с лекари в екипи да провеждат определени лечения. Така че кадри, които са много ценни. От тези 30 студенти, които започват, над 60% идват от здравните заведения. Също така и другите по-младите техни колеги, това показва една много силно осъзната желание, осъзнато желание към тази специалност и така, че определено считаме и в този, точно в този момент, това е много навременно и подходящо. Благодаря ви. Доцент Събев, тези кадри, след като завършат, в какви сфери на здравеопазването могат да работят? Като какви? По-лесно ми е да ви отговоря в кои не могат, защото няма такива. Абсолютно във всички сфери на здравната мрежа тези кадри могат да имат реализация, но акцента, като продължение на това, което каза и господин ректора, попада върху звената, има предвид центровете и филиалите за спешна медицинска помощ. Там наистина недостигът е хроничен. Здравни пунктове? Здравен пункт, не знам какво имате предвид. Всички помним на времето в малките населени места имаше такива разкрити здравни пунктове. Да, сега номенклатурата е доста по-различна. Това са лечебни заведения и сте прави в това отношение, че там също имаме известно, както казваме ние, оголване на системата, особено в населени места, които са малки, които са отдалечени или по-трудно достъпни. Мога да дам пример с Русенска област, в която примерно са ни необходими 160 общо практикуващи лекари, ние имаме около 100. Тоест, могат ли те по някакъв начин тези завършили асистенти да заместят частично личните лекари? Изцяло, разбира се, не, но те са незаменим помощник, както беше и в предишните времена, които добре помним. Имаше доста селски участъци, които бяха завеждани от така наречените фелдшери тогава. Сега лекарски асистент идва, аз не бих казал на време, доста закъснял в тази посока, но те могат да работят и това е акцента също, ще поемат голяма част от работата в извънболничната помощ в тези региони. Благодаря ви. И сега накрая към един от студентите, които учат първи курс тази специалност. Радослав, разбрах, че все пак ви работите и в сферата на бърза помощ, така ли е? Да, част от екипа съм на лечебни заведения медика. От вече година поименахме курс за парамедици, преди това се занимаваме към екипа за бедствия на Червения кръст град Русе. Нуждата от лекарски асистенти я видяхме веднага с началото на пандемията, че се обостря все по-голяма нужда има, но с времето ще се задълбава тази нужда, ако не беше открита тази специалност. Много се радваме, че екипа на Русенския университет предостави тази възможност на желаещите да се запишат за специалността. И накрая, когато завършиш тази специалност, аз ти го пожелавам максимално бързо и ефективно, къде би искал да продължиш да работиш? На същото място или някъде другаде? Ами надявам се, че ще се запазя в структурата на спешната медицинска помощ. Благодаря ти и желая ти успех. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. А сега ще ви разкажем за една благородна кауза. За втори път фабрика за идеи и резиденция Баба търси монитори за компютри за ученици, които нямат възможност да си закупят. По този начин ще се подпомогнат учениците, които до момента са нямали възможност да учат дистанционно заради ситуацията с COVID-19. Повече за самата кампания и в кои градове ще бъде раздадена техниката, ще разберем сега от Стела Илиева. Добро утро, Стела! Добро утро! Дари устройство започва още през април месец тази година, а това е втората такава кампания, чрез която Фабрика за идеи иска да помогнат по някакъв начин на децата, които нямат възможност да си купат компютъри, за да могат да учат дистанционно. А тук до мен е Янина Танева, която е част от екипа на Фабрика за идеи. Добро утро! Откъде дойде идеята за да помогнете? Как не дойде идеята? Ами от нуждата. Образованието е конституционно, достъпът до образование е конституционно гарантирано право. За съжаление, излизайки в дистанционно обучение,
държавата не намери начин да гарантира достъпа до образование за всички деца. До нас достигаха в селата, в които работим с нашата програма Резиденция Баба, постоянно достигаха сигнали за недостиг или за деца, изпаднали от образователния процес заради липса на устройство. Ние работим в Северо-Запада предимно и там това е най-бедният регион в цял Европейски съюз, така че е разбираемо. Разбираемо, но не е допустимо и не бива да го допускаме като граждани, като хора, защото колкото повече се разтвори тази бездна между децата, имащи достъп до образование и тези, които нямат, толкова повече обществото ни ще бъде не общество, просто едни разделени групи хора, които нямат какво общо да си кажат. Затова стартирахме още през април. Сега... Много колко събрахте? А тогава раздадохме към 120 устройства, предимно в област Видин. Нещата сега се разрастват. Слава Богу, изключително сме благодарни всички хора, които идват и дават своите използвани монитори, компютри, които не функционират, и компании, които също си дават от вече освободените офиси десктоп машини, за да могат децата да учат. И се опитваме да комбинираме нещата. Една компания дарява десктоп машини, хората даряват монитори и ние съответно изпращаме и страната. Кампанията започна с област Видин, но в момента вече към нас пристигат сигнали и ще изпратим компютри към област Ямбол, Смолян и Русе. И също така много семейства ни пишат, когато до нас достигне такъв сигнал и имаме как да реагираме, се опитваме да реагираме. Трябва ли задължително да са нови или използвани мониторите или компютрите, техниката самата? Ами, използвана е, но мисля, че това в момента е каквото можем да направим. За нова техника вероятно също има начин, но в момента говорим за втора употреба техника, тъй като много от тази техника е в чудесно здраве, така да се каже, и ще свърши работа на деца и на преподаватели, и на читалища, тъй като ние работим и с родители, с читалища и с семейства, така че комплексно трябва да се гледат нещата. Всеки може да дарява? Разбира се, всеки може да дарява. Много е важно обаче и нещо друго в България, като че ли е по-лесно да даряваме понякога, отколкото да кажем, че имаме нужда от нещо, защото бедността е тема табу. Ако имате нужда, кажете си, споделете го с учител, с директор на училище. Много е важно. Много е трудно с един компютър, един родител да работи дистанционно и две деца да учат. Да не кажем, че е невъзможно. Нека да си помогнем, просто да бъдем хора. В момента е ясно, че на институции много малко може да се разчита. Нека да разчитаме един на друг като граждани и зависимост дали може да помогнете или имате нужда от помощ, кажете си. Какво ви прави впечатление при предишната кампания? Увеличили ли се, например, дарителите? Ами, изключително бързо събрахме мониторите, които търсехме сега, буквално за две нощи, понеже аз през нощта ми се налага да работя, защото аз имам дете малко. Събрахме над 120 монитора, които вече, някои от тях вече са изпратени за нашите партньори във Видин, Видински фонд читалища, с които работим, и те разпределят на място към читалища и училища и села, където работят с кметове и кметски наместници. Така че... Много бързо реагираха хората. Много е важно тази първа вълна на солидарност, когато беше първата вълна и първото затваряне през март и април, да продължи и сега. Сега много повече хора се нуждаят от помощ. Много повече от нас са по някакъв начин затруднени и затова мисля, че точно именно сега е момента да си помагаме много по-концентрирано. До кога продължава сегашната кампания? Ами, опитваме се възможно най-скоро, имайки предвид и новината от снощи, че държавата затваря в петък, така че... Все още не е прието, не се обсъжда. Добре, ами хубаво, благодаря. Аз мисля, че със себе знаем, че много деца вече са в такава ситуация, така че ще се опитаме до края на другата седмица да са разпратени устройствата. Колко устройства ви остава да съберете? Остават ни... Този въпрос е динамичен, защото постоянно към нас пристигат и нови заявки, и семейства ни пишат и така. Но за сега успяхме да съберем целта ни от... Почти успяхме, може би без 30 или 40 монитора, да съберем устройствата, за които се целяхме. Към 218 монитора търсихме. Към 150 сме събрали, 160. Остават ни още 40-50, но имаме обещания от фирми и компании, затова не заявявам цифра така, защото очакваме и дарения от компании. В момента само от монитори ли имат нужда, или от сами лаптопи, примерно, таблети също стават ли? Кажете, от какво точно имат нужда? Разбира се, десктоп машини, в случая събираме монитори просто защото са ни дарени десктоп машини, които имат нужда от монитори.
Важното е устройството да е съвместимо с изискваните от МОН операционни системи. Това е важното. Детайлите може да видите и на нашия сайт, и на страницата на МОН. Тоест, изключително стари компютри с малка памет, просто не е окей. Трябва да са малко по... процесорите да са по-силни. Аз много не разбирам от техника, наложи ми се сега. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Както чухте, всеки, който има старо устройство, може да помогне. Благодаря ти, Стела, с още една гледна точка и то много благородна. Така ще приключим днешното ни предаване, защото пък след новините в 9, знаете, ефира ще бъде превзет от 100% будни. Какво по-точно са ни приготвили днес, ще разберем сега от Мария. Добро утро. Добро утро, Хриси. Буквално ще бъде превзет ефира до 11 часа. Започваме с много актуална тема. В условия на пандемия от COVID-19 към нас се задават и грипните щамове. За това ще си говорим и най-вече как да засилим имунитета си, с какви средства трябва да го направим. Това обаче ще разберем от съветите на пулмолога, доктор и доцент Ирен Цочева. Какво е квантова психология? Как да я накараме да работи за нас по време на криза? Гост ще бъде при мен квантовия психолог Валентин Ковач-Ганев. С маестро пък Камил Табаков ще се видим днес и ще си поговорим за предизвикателствата пред класическите музиканти и за предстоящият новогодишен концерт на Софийската филхармония. Дано да има такъв. Ще покажем и мебелистът Любомир Стоев, който магьосва дърво с ръце и сърце. Повече няма да ти издавам. До 11 сме заедно. Има още много интересни теми и гости, които ще бъдат при мен. Благодаря ти, Мария. Преди това обаче Юлия Наева и Павлета Терзийска ще ви кажат новините и времето днес. Благодаря ви, че отново започнахме деня си заедно. До утре, точно в 6.